Здравейте и добре дошли в епизод номер 12 на Impact с Стани Никола, като днешен ни гост. Няма нужда от представяне. Това е най-известният фитнес модел в света. Един от хората, които са вдъхновили на времето мен и Стани. Днес ще има един много интересен разговор, много откровен, много открит. И се надявам да се получи наистина интересен и полезен за вас. И също и Лазар да се изкефи, естествено. Yeah, благодаря за представянето. Не мисля, че поне в момента съм най-популярен. Може би няколко години преди това. Със сигурност, това, със което сигурност. Това, което натрупа предните години, още има импакт. Да, но виждам, че вече са ме задминали, така че... Ще се върнеш. Ще видим. Виждам, че се върша. Сега, преди да започнем, между другото, аз съм ти подготвил една снимка, която със сигурност не си виждал. Да поразчупим малко. Ето това. Чакай, това ти ли си? Да, това съм аз. Това коя година е? Това е екрана. Така ли? Да. Успя ли да го таковаш? Да. 2014 година е това. Това ми беше първото изчистване. Бях така при по-мазенчък, изчистих се и съм такъв, о, аз настигам Лазар Ангел. Ама не, в интерес на истината си наистина настигаш сега. Да. Това е въпрос на генетика цялото нещо. Да, обаче искам да го покажа на тебе и нали, на хората, които гледат Impact. Аз тук съм написал, I'm coming for you. Аз съм виждал много такива хора, между другото, където ми пишеш, идвам за тебе. Да. Ето вече, всъщност ти дойде при нас. Много наистина добра мотивация, силна мотивация беше поне лично за мене да започна да се стремя към тази по естетична физика. Mm-hmm. Тъй като преди това някакси хората бяха да сме яки, големи и аз точно и аз това целях тогава. Съм като тип охрана. Да. Ти знаеш за какво става, просто не ти си го работил това. Да. Аз винаги съм искал да бъда точно шредът и помня, че като имаше статия в Simply Shredded и Лазер на курицата, директно цак, изчете по 8 пъти издължително. Сериозно ли? Да. Много по няколко пъти я четеш. Да. Абсолютно, по някои пъти, защото тогава още не разбирах толкова много, исках да вникна в детайлите повече, да осмисля нещата и не знам, стана ли си подготвил нещо, обаче аз имам за старта една интересна тема, която е... Може би ще се върнем обратно в самия разговор и искам да разбера какво е твоето впечатление по въпроса, обаче имам чувство, че ние си говорихме с Стан, много хора в България имат такава връзка, love-hate връзка с тебе. И примерно аз мога да кажа за себе си, той Стан ще каже за него, но аз началото беше това, което сега казах. Беше момента, в който аз съм се възхищавал на тебе в 360 Health Center, който е сега там. В Марина, в фитнеса съм те виждал и съм ляля най-якото нещо ever. После почвам да трупам знания, нали, да чета някакви нови неща, виждам неща, които не съответстват и не знам... Какво, не мога да го определя на 100%, сигурност, его, сигурно някаква завист, която не съм осъзнал, такъв тип неща, вече почват да ме пушат в обратната посока. Аз от фен изведнъж почвам да ставам малко хейтер, нали, и да съм против, нали, какви сте, прости, са каква е та добавка, нали, това не е така, ставам критик. И после има още един повратен момент, в който отново почвам да си казвам, бе, това нещо е супер трудно, аз това не мога да направя, поне не знам как. И отново почвам да се кефа, даже още повече от преди, може би поради други причини, и заради това, което си направил с физиката си, но и заради начина, по който си се развил и там, където си стигнал. Забелязал ли си това да случва и при други хора, които са ти фенове от по-отдавна или някой да ти го е казал? Не. Определено не. Значи ти вникваш прекалено дълбоко в нещата и може би поради тази причина си стигнал до този извод, защото ти си гледал да вникнеш много дълбоко в нещата, а те реално са били доста повърхностни. Това, което аз съм казал, ще го прочетеш в един обикновен... Естествено. Да, в смисъл не съм казал нищо ново, не съм тренирал по някакви нови начини. Всичко, начините по които съм тренирал, са тренирали всички останали културисти от 90-те години. Аз не критикувам начина, то по-скоро не е за самата субстанция, по-скоро е наистина егото и зависта. Тип, нали, не, аз знам повече, не, аз съм по-добър, обаче, що аз не съм, нали, на твое място. По-скоро е нещо такова, което предизвиква такива усещания, а то може и Стан да каже какво било от неговата гледна точка. Да, всъщност, усетил ли си точно хора, които са си казали, абе, и аз може да съм на място на Лазар Ангел, примерно аз съм по-як от него или знам повече. Е, това е... Аз го разбирам това нещо. Ще ти обясня защо се получава така. Поне аз така до този извод съм стигнал. Нали, обикновено българи,
биха си го казали това нещо, не някой, който е от чужбина. Примерно, ти завиждаш ли на скалата, на Дуейн Джонсън, да си кажеш, ама аз можеш аз това да съм. Не, аз му се възхищавам. Нали, възхищаваш му се. Но ако с някой човек, от който, нали, не ти казвам, че съм стигнал на него. Да, но сте тръгнали от едно и също място и той е стигнал малко по-нагоре, ти един вид, ако признаеш неговия успех, си казваш, че ти не си успял достатъчно. Значи, трябва да признаеш и своя на успех. Аз така лично го определям. Да. Така, мисля, че това си... е проблем. И аз мисля, че си прав точно това, че реално аз съм все едно имал равен старт с тебе, защото ето и аз съм българин, ама къде съм аз, къде си ти? И това е нещо, което също щяхме те питаме по-късно, то натурално изскочи, може би. Да, няма проблем. Да. Да, но това не означава, че аз съм по-добър от тебе. Нали, сега има и други фактори, като тайминг. Аз съм стартирал преди тебе. Доста преди това. Дори аз не съм решил аз да го правя това нещо, по-скоро феновете са ме насочили, че аз трябва да се насоча извън, нали, международно. Да, всъщност това ми е първият въпрос тук всъщност за тебе. Как стана това, което си в момента според тебе? Тоест, според тебе случайност ли е? Късмет ли е? Постоянство ли е? Какво е според тебе? По-скоро съвкупност от всичките тези неща, които изброи, и тайминг, много важно. Защото представи си, че сега стартирам, окей, ще имам нали, добре изглеждащо тяло, но виждам в момента момчета, които изглеждат доста, може би, по-добре от мен, не знам. Да, в момента имам по-голяма конкуренция. Също така, наистина, ти сякаш стартира едно ново движение в фитнеса, тъй като допреди това бяха някакви профи културисти, много големи културисти. И изведнъж излиза Лазар Ангелов, който е много постижим, сякаш, и също така и не е натрапчив за окото. Нали, ти като си с тениска, с плотник, изглеждаш, нали, уау, много атлетичен, докато културисти са малко такива, хората и гледат, но обаче и гледат, тъй като са като фрикс. Нали, да. Не са много... Да, не са привлекателни за точно нормалния човек. Но каквото да си говорим, дори моето тяло не мисля, че е било доста привлекателно за масово за хората. Ами... От моя скромен опит против... Може би за момчетата, да, но... Да. Не, аз сещам, това ми е направо запечатано в съзнанието. Имаше една мацка в Ямбол, която те беше видяла на ресторант, не знам, някаква май в София беше, и беше казала на мъжа си нещо от сорта, нали, няма такъв мъж на живо. За първи път виждам такъв мъж. Тя не е спряла да гледа пред мъжа с човек. Тя е била супер впечатлена и може би по-скоро не тялото според мен, защото тяло има много нацепени момчета. Да. Самата харизма, която носиш, тъй като ти си някакво по-алфа излъчване имаш, също така се и виждаше, хората те следяхме как градиш. Започваш от охрана, от едно клипче в спалнята си и постепенно нещо се случва с тебе. Така че точно амбицията, драйва, това е нещо, което... Да, ти имаш такъв драйв, ти си дуър. Това е нещо, което впечатлява и двата пола според мен. Нали, момчетата повече такива, мускули, те смисълта, те го харесват заради мускулите. По-скоро е самият драйв, който имаш, и това, че си дуър и че имаш такава харизма около тебе. Това е главната причина според мен. И това е нещо, което още от дете смятам, че аз си го нося. Но, нали, повечето хора не са ме разбирали всичко. Аз си спомням, когато бях, може би, не знам, много малък съм бил, 6-7 годишен, и гледах филми с Жан-Клод Ван Дам, и аз си казах, аз съм това. И чета, на 7 години отивах и си купувах списания, вестници за бойни изкуства и бодибилдинг, имаше вестници културизъм. И отивам, аз едва виждам, нали, на репа, едва се виждам, казвам му един вестник културизъм и почвам да чета, примерно за Кевин Леван, Дориан Йейтс, за Жан-Клод Ван Дам. Чета, примерно, че Жан-Клод Ван Дам е правил еди какво, си казвам на майка ми, аз това ще правя. Още от тогава си казах, аз ще стана нещо. Да. Но съм бил до някаква степен обсебен, не съм си слагал и някакви лимити да кажа, аз съм в България, не съм го мислил въобще по този начин. Нали, казал съм си, щом те могат, и аз ще мога, аз това ще стана. Каза, че си бил обсебен, ние снимахме наскоро един епизод, мисля, че не сме го пуснали още, за обсебването и за вманячаването. И там казах всъщност, че повечето хора се страхуват от вманячаването, обсебването. Примерно, ако започнеш да се вманячаваш в нещо, твоите приятели, роднини, родители казват, нали, малко забави темпото, много се вманячаваш, много се обсебваш. И все едно нещо лошо, а пък всъщност ти го казваш като нещо позитивно, и според мен всъщност е позитивно, тъй като никой не е успял без да се вманячи в нещо, според мен лично.
позитивно за кариерата ти, да, в тази област, но негативно за всичко останало е около, извън това нещо. Така е. Определено. Аз когато започнах, когато видях, че нещата ми се получават, не съм имал абсолютно никакъв личен живот. Не съм, 3 години съм работил без един ден почивка. От сутрин до вечерта към 11 часа, защото имах и онлайн клиенти. И 3 години без никаква почивка. Не мога да ти опиша колко съм бил изнервен и през това време трябва да изглеждам перфектно. Нали, не съм имал време за абсолютно нищо, но мога да ти кажа, че този период от живота ми съм се чувствал най-добре. Да. То някакси, когато е трудно и когато живота постави в такава ситуация, в която още по-трудно, ти имаш клиенти от сутрин, така да имаш снимки или работа от сутрин до вечер и трябва да поддържаш форма, още по-надъхващо да го правиш и да се доказваш някаква степен. Мотивиращо е. Да, и когато вече усетиш, че си имаш някакъв малък успех и че си в правилната посока, вече ти е ясно, че това е нещо, което трябва да правиш. Трябва да продължаваш просто. Това те и зарежда. Но реално ти си трябва да платиш една цена. Аз не познавам човек, който да е успешен наистина на топ ниво в нещо, което прави и да не е бил вманечен в някакъв етап от неговия живот. Еми, аз така смятам. И първо трябва да го обичаш това нещо, но да, трябва да си маняк, не трябва да си... А научи ли вече да балансираш всъщност? Все още не, май. Да, не. Тъй като съм гледал... Все още ми е трудно. Малко интервюта с теб, сигурно съм гледал едно интервю с тебе и там беше казал, че си работохолик, много голям работохолик и каза, че там това е проблем за тебе и че не мога да се справиш с това. Да. Още ли си така? Да, чувствам, че още съм така, обаче по някакъв начин опитвам се да балансирам и да си кажа, виж, сега този период от живота ти свърши, сега е време да преминеш в някакъв друг етап от живота ти, защото така смятам, че живота на хората е в някакви етапи. И опитвам се да си избия, да си го избия от главата, че сега трябва пак да съм номер едно. Разбираш ли? Uh-huh. Да, защото ако не успея, се чувствам много зле. Uh-huh. Да. Интересно. Тоест в момента не се стремиш да върнеш това, което си правил преди да... Стремя се, но си казвам, има и други неща от живота, не е само това. Uh-huh. Yeah. Помадрял си това, за което си... Опитвам се. Това, за което си говорихме. Yeah. Добре, ти започваш, стигаш едно наистина много високо ниво от към, предполагам, финансова стабилност, от към слава. И как това повлия на Лазар Ангелов? Какво случи с тебе? Примерно промени ли се нещо в тебе? Започна ли, примерно, щастлив ли беше от цялото това нещо? Или пък имаш големи негативи? Какво се случи? Ами аз съм по-затворен човек и спрях да излизам. Примерно не излизах много по заведения въобще, защото като излезна виждам, че хората ме гледат. Нали? На мене това не ми е приятно. Нали, може би съм оставил някакво впечатление в хората, че аз съм такъв, който едва ли не отива и си показва тялото, примерно. Но на мене, примерно, това цялото нещо, може би като съм бил от начало, когато започнах да се занимавам с бодибилдинг, нямаше социални мрежи. Да. И си спомням, че обичах, отивам на плажи и забелязвам погледите върху мене. Това ми харесваше. Но в един момент спря да ми харесва. И по-скоро... повече се затворих след това, цялото това. Аха, т.е. ти си бил затворен и след това се затворил още повече, като реално си натрупал тази последователност. Да. Аха, а донесе ли ти негативи друго, освен това, че се затворил повече? Негативи... Като се замисля, не мога да ти кажа какви негативи. Да, примерно има ли приятели, които... Виждам за някакви хора, които са ми били приятели и в същото време ги виждам да ме хейтват в някакви други страници. Нали, някой ми качил снимката на някакви страници и го гледам, оня долу коментира. Ева ти, нали, бяхме приятели. Да, и затова сме говорили в канала. Мисля, че доста натурално се случва. Поради между същите причини, които аз поделих по-рано. Да. Защото ни си говорихме с Тани, той каза, че нещо подобно се е случило, нали, към отношението му с тебе. И ако искаш, може да кажеш нещо по темата още, но аз по-скоро имах един въпрос, който мисля, че е много важен, ако сме свършили тази тема, да преминем. И то е, всъщност в този процес, който ти се изстреля в наистина много голяма слава тогава за фитнес модел, ние си говорихме с Тан, че по едно време ти имаше 12 милиона, след като примерно 3 милиона бота бяха премахнати. Yeah. А всички други имаха по 1 милион едвам, които бяха на второ-трето място. Кои са хората, които са ти били ментори или така кажем, хора, които са ти помогнали да,
надградиш себе си и си помогне и да стигнеш до това, до това ниво. Учители, ментори, както... Може ли с такива хора да може да си няма? Да, може да си няма, да. Не, не съм имал. Да, знаеш ли какъв, какъв тип съм, че... нали, може да правя нещо, което е грешно, но трябва аз сам да стигна до извода, че това нещо е грешно. Uh-huh. Да, спомням си, че преди, да си, преди всичките контузии, аз не можех да си представя аз да почивам един ден. Бях наистина се вманячил. Имах болки по тялото, сутрин едва ставах, обаче не можех да си представя. Аз трябва да си преследвам целите. Uh-huh. Това, сега като, като си го помисля, много грешно и малумно направо. Нали? Тялото ти трябва да се възстановява. Но и хората ми казваха около мене, почини, трябва да се възстановяваш. Не, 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 трябва да, mm-hmm. трябва да продължавам. И започнах да имам болки по тялото, не имах обърнат внимание, докато в един момент отидох в залата, не можех да, не можех да дигна лоста от болка. Mm-hmm. И тогава се върнах и тогава чак спрях. Mm-hmm. А имаше ли хора всъщност, които чакаха сякаш да стане това падение? Тъй като аз виждам покрай мене, аз не, не съм на твоето ниво със сигурност от към успехи, но виждам как колкото по, примерно, тръпам популярност или пък нали, финанси и така нататък, хората около мене сякаш чакат нещо да стане с мене, да кажат, окей, казах ли, че това е вредно за тебе, това, което правиш, няма да стигна до никъде и накрая нищо няма да стане от това. Като цяло тебе няма да стане нищо. Имаш ли покрай тебе нещо такова? Еми, те определено няма да ти го кажат в лицето. Повечето хейтери само ще, да, ще то, пишат то онлайн. Да, това, го пиша, да, ще го видиш, но лично кой ще ти го каже. Да, със сигурност много хора са се израдвали. Да, да, най-вероятно. Иначе и аз като Никола в началото супер фен. Супер, нали, се надъхвам от тебе и съм такъв, ще те догоня. И в последствие започнах и да чета повече, да се образувам повече. И в един момент съм такъв, вече не съм фен, съм такъв, абе аз трябва да го мина този човек. Не съвсем често ти го казвам в момент. Да, на мене ми е интересно сега, което вие го споделяте, защото никой, примерно, не ми го споделя това. Всеки ми е казал, аз ти бях фен, ти ме... Да, ма не ти е казал другата страна. Не ми е казал другата. Да, и мене ми е интересно това, примерно, да го слушам от вас. Да, и при мен също на този транзишън. Първо, супер фен. След това идва момента, в който аз започвам да градя нещо подобно на твоето. Аз всъщност го направих съвсем случайно. Аз не иска да ставам, нали, фитнес, нали, инфлуенсър или нещо, както сам се казва. Но така стана натурално, тъй като това, аз имам любов към спорта. Ти се занимавам с баскетбол преди това, след това нещо се случва и почва с, нали, контузия, почва с фитнеса. Аз пък с кьокушина. Много тренирах кьокушин, нещо се случва, започвам с фитнеса. Тоест има готова различен и при мене. И вече виждам как всъщност аз ми става интересно, мотивирам се и така нататък и започвам да градя някаква кариера в това нещо. И виждам как ти се развиваш много добре, много бързо, ти нямаш стигане. Mm-hmm. И все едно в момента, в който видях, че има някакъв финансов, може би, така се го обяснявам, някакви финансови ползи започва да трупаш ти, сякаш тогава почна да се отдърпвам от тебе. Mm-hmm. И си го обяснявам това последния начин. Може би хората всъщност не ги кефи това, че човек започва да монетизира това, което обича. Да. И съм такъв, добре, защо? Къде е проблема с това да правиш пари от това, което обичаш? И в момента го виждам това. Примерно хората ми казват, намери си истинска работа. Примерно Лазар Рангелов само снима в Инстаграм и прави пари. Пък то не е това. Те само тържат на повърхността, примерно. Но както ти каза, това е било 3 години, ден и нощ, без почивка. Това не съм го виждал. Много здраво бачкане. Това не съм го виждал. Както е било и при нас. Да, аз виждам, знаеш какво виждам? Аз виждам в примерно в Инстаграма на Лазар и той се е постнал снимка, примерно тогава имаше едни добавки Шрец, ако не са, рекламираше доста. И съм такъв, и какво сега Лазар тук направи две снимки с Шрец и изкара големите пари, аз тук трябва да блъскам яко. Да, и така, да, съм, но реално... Дребна душа съм бил. Да, аз го виждам това, но ще ти кажа какво е било положението тогава. В периода, в който съм бил най-популярен, не съм изкарвал толкова големи пари. Аз така съм си го мислил. Да, всички така си мислят. Да. Но след това, защото знаеш колко предложения съм имал от хранителни добавки да ги рекламирам. Знам. Но аз съм виждал, че това цялото нещо, виждал съм други хора, които го правят и как хората, нали, последователите им реагират на цялото това нещо. Именно за това не съм го правил. И в един момент аз се контузих. И тогава дойдоха много, още имах предложения и реших, абе, в крайна сметка дадох си здравото за това нещо, так поне да изкарам нещо, разбираш ли. Аз съм те виждал, където ми правише един катакулаж, където ме имитираш как рекламирам Шрец. Да, аз сега ти покажа тази снимка, бях си направил, тогава нямах брада, бях си направил с пейнта, си бях отцветил една бутилка вода и бях написал Tap Water Шрец, нещо такова. Да. Тогава започнаха, виждах, че хората ме хейтват, там си казах,
искам поне да го монетизирам от това нещо, разбираш. Дадох си здравето за това, не се чувствам добре в момента. И така. Да, абсолютно те разбирам. Аз в последствие направих това транзишън, тъй като пък минах от другата страна и си викам, влагаш супер много труд в това нещо, тренираш, наистина се даваш здравето, даваш си времето, нали, губиш връзки. Жертваш контакти, да. Много неща. Да. И в момента, в който изкараш 2 лева от това нещо и хората започват да те, все едно, да те хейтват, наистина, защо? В смисъл, излиза, че проблема не ми е бил, по-скоро проблема не е, че аз нямам, че ти имаш. Просто аз си го обяснявам, че съм бил някаква дребна душа, която аз по-скоро съм ти завиждал. Аз съм искал да рекламирам Шрец, разбираш ли? Примерно. То обикновено е така. Има една много добра книга, която е на ни професори от Харвард, както и да е, но те обясняват и в природата, в различни видове как е и при хората, но реално има 3 главни причини въобще да проявяваш такова поведение. Завист за престиж, завист за пари и завист за социален статус. То престиж, социален статус малко ги разграничават. Но общото е това. И при мен, примерно при Стан, може да е било финансовата част. При мен аз, ако трябва да кажа, защото сигурно е било съвкупност, но мен това с Шрец, нали, или пари, това по никакъв начин не ме е докоснал по такъв негативен начин. По-скоро беше чисто егото. Разбираш ли, то престиж, тип, нали, окей, аз уж знам повече, нали, защото аз тогава какво съм мислил, какво не. Обаче защо, примерно на мен не ми се получава, не съм аз в такава форма. Много неща, които тогава още не ги разбираш. Примерно сега сме и от другата страна, сега много повече опит си каза думата и знаем и затова сме го видяли от тази гледна точка. Но обикновено едно от тези 3 неща. Престиж, слава, финанси. Да, предполагам, но не си мислете, че аз съм имал хъзащо хора, на които по това време аз съм искал да съм по-голям от тях. Защото ти стигаш някъде, ама виждаш, че някой е по-високо от тебе. Тоест, при тебе също ли го имало това нещо, което аз ние съм имал тук що? Ами, в самата фитнес, по това време, когато съм бил в фитнес индустрия, бях номер 1, поне така хората казваха. Нали, според мен съм, е така. Да, примерно, аз не съм искал да се сравнявам с някой, но самите фенове са го правили. Примерно от някаква бодибилдинг страница ме казва, че мене, Панда Олисес, кой е най-добрия? Почвам да чета отдолу, я да видим какво мислят хората. О, мисля, че аз съм най-добре. Значи, спокоен съм, но значи тая сфера вече не ми е интересна. Искам да отида някъде другаде. Виждам някой друг, ама то, примерно, е по-популярен от мен. Искам аз като него да съм. Разбираш ли? Да, т.е. имаш такъв майндсет на състезател, компетитив. Ами да, аз по този начин съм се мотивирал. А когато съм отивал в залата, съм си казал, примерно, на улица с краката съм по-здрави, трябва го, затова отивам да тренирам днеска, да го смажа, нали, да съм по-добър от него. Да. Да. А пък то всъщност дори не е все тая краката ти, защото улица да, може нали, много по-голям, така начин, си го мислил. Да. Да, трябва да се мотивираш по някакъв, за да отида в залата, представи си, ако ходиш на състезания, имаш мотивация за това нещо, защото на еди кой си ден ти трябва да спечелиш състезанието. Това ти е мотивацията. Но когато не ходиш по състезания, трябва да намериш някаква мотивация, за да отидеш в залата и да тренираш на 100%. Да. На вашата мотивация, примерно каква е в момента, при положение, че не ходите на състезания? Моята мотивация лично е да дам добър пример на хората, с които работя. Това е една от мотивациите ми. Втората ми мотивация е, че аз осъзнавам, че без това не мога да живея. Също аз ме е страх да спра да тренирам. Както ти казвам. Да, но аз си гледах едно интервю, което е 2014 края, преди да се контуза и казвам, не мога да си представя живота ми без това нещо, не знам въобще какво ще правя и след няколко месеца налага ми се да спра. Наистина не знаех какво да правя. Представяш си го сега да ти се наложи да не може. И аз не можех да си го представя дори за 2-3 дни да спра. То проблема е, че ти не си можеш да правиш и други неща, свързани с спорт. Защото ако кажеш, сменя спорта, примерно с тичане, може пак да намериш някакъв компетишън, нови удоволствия, нов експириенс, обаче в случая нищо. И това за човек, който се идентифицира с атлет и спортист, е много тежко. Следно да кажеш някой веган, ти ще дадеш само месо, защото ти ще умреш. Именно. Това ли ти е най-тежкият период също? Определено. Аз съм стигал до... Определено съм си мислил за самоубийство. По цял ден, като се видя с приятел, му говоря за смърт, за такива неща, защото не ми се живееш общо взето в определени периоди. Колко време продължи този период?
Ами, 2-3 години. Wow. Да, обикалях по обиколение съм цял свят, така че половината от парите съм изхарчил по доктори. Да. За здравето ти, да. През кой период също точно е това? Между коя и коя година е? Ами първо беше 2015-та стартирах, после тогава много подцених цялата ситуация и си казах, давай, правете ми тук операция, аз съм железен, след 3 месеца трябва да съм в залата и пак номер едно да съм. Общо взето не знаех колко е важно, след като имаш операция, колко е важно възстановяването, че то е толкова важно, колкото самата операция. И се върнах в залата прекалено рано. В един момент си спомням, че върнах си някаква форма там и си, гледам си Инстаграма. Започнах да си обикалям пак по такива ивенти. Вече бях усетил, между другото си спомням, отидох на FIBO 2017 и преди това усещах определено, че съм номер едно между всичките други, които са в фитнес индустрията. Тогава отидох и си спомням, че на щанда на Симеон Панда и на моя бяха ги сложили един до друг и опашките бяха еднакви. Там се преценява по опашката. Да. И си казах, вече конкуренцията, значи ми диша във врата. Значи вече май не съм това, което съм бил. Да, е точно когато е трябва да натиснеш повече. Да, и тогава имах може би 4 евента или 5 за един месец. Обикалях и след последния евент гледам се един коментар в Инстаграм и някакъв човек ми беше написал, ами добре си, ама не си както беше преди. Направо си казах, сега отивам, връщам се в залата и на 100% почвам да тренирам. Тялото ми не го позволяваш тогава, имах болки, но казвам, ще го направя. Кофти тайминг. Да, и започнах да тренирам. Това беше 2017-та някъде, лятото. Започнах да тренирам вече на 100%, както си тренирах преди. С тяги, с всичко, както си мърда. И може би 3 седмици тренирах и после всичко започна да ме боли наново и спрях. В този момент, направо като знам какво ми е косало, за да се върна, да мога да тренирам до някакво ниво на 70-80%, и като знам, че това нещо пак се връща, че пак трябва да премина през това нещо, направо рухнах психически, не исках да... Това е нищо не ми се живееше вече. Това е 2017 година. 2017, да, 2018 имах още една операция. Общо сето, да, това ми бяха най-трудните години. То проблема е, че психически много те удря. Да. Да, спомням си в един момент, тука... да, че гледах, нали, следвам някакви хора, се следваме, които са в... дори да. И вас, ако ви вида, че тренирате в залата, направо това ми все едно някой ме удряваше с чук в главата. Е, така го виждах. Една снимка на някой, който е в залата и си казвам, той може да тренира и не оценява това колко е важно, спрямо за мене. И как аз искам да го имам това нещо. Доста труден период. Как го превъзмогна всъщност? Ами, започна да ходя по психолози, защото си казах, в крайна сметка, положението ми... има хора, които са в много по-тежко положение, но психически са по-добре от мене. Исках първо да си закувам психиката един вид. Започнах да чета много книги в тази насока, че... Може да дадеш пример? Да, на Джон Сарно се казва книгите. Защото ти като обикаляш по доктори и в един момент не ти помагат и почваш да търсиш някакви алтернативи. Обикалял съм по какви ли не различни... Кой е шарлатани? Насякъде има, между другото, шарлатани. В Англия съм срещнал най-големия шарлатани. Да. Психолог ли? Не психолог, а със здравето. Да. Примерно алтернативна медицина. Да. Да, така че не си мисля. Нещо такова. Ето е по-скоро алтернативна медицина. Там са 100 000 вида, но... Да. И започнах да се интересувам как психическото е здраво свързано с физическото. И специално книгите на Джон Сарно, той реално казва, че всяка болка, която е хронична, в смисъл трябва да се излекува, в смисъл тялото регенерира. Uh-huh. Да. И ако болката ти е хронична, може би имаш някакъв психически проблем. Аз го разбирам. Той не може да го обясни напълно как работи, но аз си го обяснявам така, все едно имаш бък в самия компютър, да речем в мозъка. И мозъкът ти е сметнал за нормално, че на това място вече те боли от 3-4-5 месеца. Нормално е да си те боли. Това е вече нормално състояние. Uh-huh. Аз така си го обяснявам сега. Не мога да ми кажа. Нещо подобно е. Смисъл, че
самата болка е много сложен феномен, но точно това е поне в момента положението на науката, че реално, когато имаш такава хронична болка или примерно фантомни болки, как се появяват, да. Нямаш ръка, болите ръката, нали? Доста да. Е странно, че точно бък в нервната система определени неврони, свързани с болката, просто се активират поради някаква грешка, което може да от много неща. Съответно. Не знам какви са. Не мога да кажа. Да, аз имам подобен проблем с коляното. В 2015-та си контузих коляното. Тома и ти имаш проблем с коленете. Да, аз имам износени хрущяли. Да, аз имам плика синдром и покрай това и някакво износене на хрущяла майка, хондропатия, втора степен, нещо такова. И от 2015-та това до сега не съм с направил операция на коляното. Тоест, бървя по твоите стъпки ни, да. В това тази насока явно. И всъщност седно съм свикнал вече да усещам нещо в коляното, с някакво плътно. И има случаи, в които като си говоря с някой в залата, не го усещам. Обаче в момента, който стана сам, съм такъв... защото ти аз започваш да мислиш върху това точно, нещо. Точно, да. Аз почнах да мисля постоянно за коляното си. Аз, примерно, отивам на музей и разхождам се с приятели. Вместо да гледам картините, аз мисля за коляното ми, човек. Аз те разбирам напълно, тъй като аз съм ходил навсякъде и мисля за болката си. Да, не можеш да се насладиш на нищо. Отиваш на най-красивите места, гледаш гледка, не можеш да отпуснеш. Аз мисля коляното, човек. При мен искам да ти обясня, че ти ме питаш след като съм, нали, постигнал съм някакви успехи и дали съм се насладил на това, което съм изкарал финансово. Не, въобще не съм се насладил. Защото когато започнах да изкарам по-добри финанси, загубих здравето си. И в този момент можех да си позволявам да хода където си пожелая. Нали? Опитвах в един момент, опитах се да се отдръпна от цялото това нещо и да си обикалям така по света. Казвам ти, че наистина не можеш да се насладиш. Отивам там и си мисля за проблемите ми. Да, разбираш, че здравето ти е... Че е най-важно. Основното, да. Тоест с книги, с терапия си успял да превъзмогнеш? Ами виж, аз още имам болки и ако да речем съм в залата и ме заболи, в момента ме боли леко епикондилита. И чуда се как да реагирам сега. Трябва ли да спра, да намаля ли, разбираш ли? Защото болката може да се усили, ако продължа по същия начин, ще се усили. А в същото време искам да си върна, нали, старата форма. И съм в един такъв омагьосен кръг. Да. И... А те страдан се повтори от 2017-та. Да. А тук как си, смисъл, вече превъзмогнали? Защото виждам, че си... Виждам, щом Instagram... съм дошъл да говоря за това нещо, значи съм доста по-добре, защото ти гарантирам, че последните 2-3 години не исках никъде да ходя, не исках никой да се виждам. Аз го видях. Ако ме кани някой... А, в смисъл, не исках да хората да знаят въобще, че съществувам. Така се чувствах. Беше ме срам от това, което съм. Въпреки, че положението ми не зависи от мене. Да. Това положение, в което съм. Да, но хората около тебе, предполагам, са имали много големи очаквания за това как трябва да изглеждаш постоянно. Нали, постоянно трябва да си топ формата. Да. Лазар, който постоянно тренира. Реално ти си Лазар, който е мега як. Това е. И ако отидеш това е проблема. Ти като създадеш тоя имидж, ако не си вече плаж, това нещо... Отиваш на плаж, примерно си тренирал 2 години и си такъв... Аз не съм ходил на плаж. Беше ме срам. Точно това си мислих, да. Че ти не можеш да насладиш реално на... Не само на финансите си, ти не можеш да насладиш на живота си. Реално нищо. Ти мислиш просто всеки един момент за това какво си бил, какво не си, как няма да стане, защото всичко те боли. Именно. Да. Значи, разбираш ме, да. Аз честно казвам, аз те разбирам, защото аз съм се поставил на твое място, честно казвам, тъй като аз съм си го мислил, добре, ако на мен ми се наложи сега, аз спра да тренирам, като Лазар. Съм такъв, аз не знам, мисля, че няма да издържа, наистина. Ами... Аз това и отлагах. Не, всякакви хора реагират различно. Някои хора съм виждал, че си се снимат, казват си, това съм аз, дебел съм. Ами то вече има и такова движение, нали, body positivity, такива неща. То стане малко модерно, нали, да се снимаш в най-лоша си форма в Instagram, да кажеш, нали, аз така съм си по принцип. Да. То има две движения, да кажем, някои хора го правят по този начин, други просто казват, ами като не съм на светлина, не съм се стегнал, съм е така. Да, но аз имиджа, който съм се стремил да изградя, е бил перфектен. Аз никога не съм се снимал на лоша светлина. В смисъл, снимал съм се, ама ако не изглеждам перфектно, няма да посна. Никога не съм се снимал, нали, ще се снимам off-season, ако до нея има снимка, която вече съм изчистил. Да. Но никога няма кажа, това ми е формата, сега
правя bulking, нямам преса в момента. Да, не се показваш, когато си на... Да, не съм се показвал. Между другото, дори не съм се показвал не напомпан. В повечето снимки съм, съм напомпан, може би на 90% от снимките. То като цяло аз не помня да съм виждал дори от off-season снимки такава, в която ти не си в топ форма. Това, което ти казваш. Наистина, имиджа около тебе, който ти сам създаде, тази митология около Лазар е. Лазар първо, че е топ инфлуенсър. В началото това беше при всички тези контузии. И второ, че той е... няма грешка. Смисъл, винаги е в топ форма. Когато видиш снимка негова, е топ форма. И в съзнанието очакваш, когато видиш на живо човека Лазар, то да е същия. Което малко трудно ще стане. Да, но това първо... Не съм бил винаги в тази форма, която съм на снимките. Просто, да речеме, винаги чистех за лятото. И просто тогава си правих повече снимки, за да имам и за зимата. Нормално, да. Да, то ти толкова снимки имаш, човек, ти 2-3 не беше тренирал и някакви постваш да, нови снимки. За 2-3 години напред. И точно хората не могат да разберат какво става с тебе. В смисъл, ти тренираш, ти не тренираш, луш си контузен. В един момент качваш снимка с операция и на следващия ден бам, Лазар е вау. Да, какво става тук. Иначе, още преди да се случи това с контузиите, сякаш видях едно отдръпване не от медиите, по-скоро отдръпване от България. В смисъл, просто нямаше никакво присъствие в България, човек. Ти ходиш чужбина наляво надясно, хората там с такива идват хора в България, пълно на почивка, аз бачках там на Златни пясъци и с такива Лазар Ангелов, къде я познаваш тук. Особено в Близкия изток, като съм гледал снимки и събития, само не съм сигурен за Индия, но Близкия изток със сигурност там беше. Да. Икона просто. Да. Мога да ти обясня защо е било това отдръпване. Първо, когато от самото начало исках някаква популярност и в България, но видях по това време, не говорим сега, когато има толкова влогъри. То вече пътя е пробит, Реално ти си пътил пътя. Да, по това време ти ставаш популярен в България и почваш да пишат някакви жълти статии за тебе. Където някой седна и си пише. Лазар, примерно, медикъв седиш, то си принадлежнати, каква е медикова скъпа. Да, някакви абсолютни глупости, които аз си викам, абе, за какво ми е това нещо, за какво ми трябва да съм популярен? Не ми трябва, да, и някакви да ме хейтват тук. Искам другото, което исках е, като дойде тук, хората да не ме занимават, не като седна да ми идват 10 човека да ме спират, да ме карат да се снимаме. И това беше двете основни причини. Защото ти ако си известен, наистина популярен, примерно в чужбина, там ти отиваш, нали, не живееш там. Да. Тоест отиваш там, можеш да си позволиш да хората да са уау, средят на опашка на витрината, нали? Да. А искаш, като си в България, ти е спокойно, да не те забразят хората, да си невидим за тях. Да. Това е главната причина, така ли? Ние точно това спекулирахме с Танче, най-вероятно са двете причини, особено за това. Попитахме и те въпроси, ти казахме примерно за нас какво е било пътя, нали, отношението към тебе като икона. Реално хората тук може да се припознат. Ще ми е интересно в коментарите да вие колко хора ще кажат, нали, дали те са минали през това положение, в което в началото супер мотивирани и после когато дойде егото, когато ти постигнеш успеха и вече всички са такива, чакай малко, тук има нещо. Аз съм бил така, сега замислих с някакви хора, ама аз с всички може би съм така. Конър Макгрегор, преди да стане толкова масово известен, ми беше интересен като личност. В момента, който той беше някакъв вече мейнстрим герой, тотално не ми беше интересен вече. Тоест, може би всъщност това, което ни е интересно, е пътя на Hero's Journey. Пътя, по който минава един човек трудностите и заднъж вече като е успешен, някакси се струва, че вече е лесно там. На върха се едно вече е лесно. Вълка, който на върха, не е толкова гладен, колкото той, който се скачва нагоре. Може би, или защото това е нещо ново. Този човек е някакъв нов, интересен ти е. В един момент вече не ти е толкова интересен, защото всички около тебе го знаят вече. Няма мистерия реално. А това, което ми казваш също за аудиторията в България, знаеш ли какво съм забелязал? Примерно, когато отида в чужбина и там среща българи, които живеят там, много позитивно са реагирали. Браво, гордееме се, нали, че ти представяш България. Докато тук българите, които живеят в България, предполагам, че те не знаят, че аз съм популярен в чужбина. И съвсем друго е отношението. Да, ние като цяло, не знам дали е само при българите или не, но сякаш ние си признаваме хората, когато нещо лошо се случи с тях или вече ги няма на този свят. Ние тогава си ги
познаваме, като вече постфактум се гордеем с тях. Което малко е тъжно. Друг много добър пример за това е Григор. Да. Който като бие всички са фенове, експерти по тенис, като пада е то със слабата психика или какъв беше лафа. Да, обичаме само като печели. А той печели. На най-високо ниво, реално. Ами той може би е типичният пример за това, което аз ви обясних. Представи си, че Григор Димитров е едно момче от Хасково, който е имал съвсем равни шансове с всички едни от нас. В един момент него го боготворят, ти бачкаш за 1000 лева. Точно, да. Боли. Аз реално съм от Хасково и съм роден. Признаеш собствения си на успех. Да, има един курс Self-Made Well, се казва, точно там става въпрос за следното нещо, следния феномен. Когато една групичка хора са наистина еднакъв старт, напълно еднакъв старт, ако един от тях стане много успешен, наистина огромна разлика, те, които са по-ниско ниво, имат чувство, че той ги е ограбил, предал ги е с нещо, а пък то не е така. Той не е взел от тях, че е стигнал от там. И в някои случаи дори тези хора започват да си предават заслуги едва или не, че те са му помогнали да стигне там, разбираш ли? Така че това се забелязва. Между другото, аз съм направил едно клипче, като говорим така за сравнение, нали, България, чужбина. Направил съм едно клипче Not Your Not за тебе. Гледал ли си го? Да, гледал съм. Аз от тогава те знам. Между другото, от тогава не беше модерно още. Гледах това. Тогава още не беше. Не знам дали си спомняш какво съм казал с този клип. Да. Аз казах, нали, не знам и не ме интересува дали Лазар е натурален. Аз не се интересувам живота на другите мъже. Да. Това, което обаче виждам е следното. Че Лазар, тогава бях сравнил твоите фаловърс с тея на Юлисес, на Кай Грин, на Пандата също и съм такъв. Те пичува се направо под маста сравнение с Лазар. Ти беше тогава на 12 милиона, ако не се лъжа последователи. А те бяха на един. Кай Грин май беше на 100 и нещо хиляди. Юлисес беше на 2. Това става просто 2015, ако не се лъжа 2014. Да, преди мене имаше Зис. Той е първият, който видях. И Грег Плит. Между другото, това бяха двамата човека, които може би преди мене са стартирали. Нали, те, за съжаление, са между нас. Да. Но това са хората, които видях и те ми показаха, че има нещо такова, има което като естетично тяло, що се цени. Да. И там точно това казах, нали. Мен не ме интересува дали Лазар е Нати или не. Това, което обаче виждам е следното. Не знам дали ти си го виждал, сигурно да. В България, реално той е он топ. Наистина най-добрия в момента фитнес модел в света. И според мен лично тогава беше най-хейтван от българи. Отивам в чужбина и гледам някакви с тебе интервюта, гледам някакви сцени, ти помниш някакви стадиони, не знам къде беше това, където там супер надъхан, дигаш ръцете си, че такива, вау, какво става тук. Хората направо си кива да те боготворят. България, мани го това, примерно беше охрана. Какво значи има, че си бил охрана, човек? Не е да важно, си намери истинска работа. Да, не е важно къде си тръгнал, важно е къде си в момента и те хейтват хем твоето минало, хем това, което си в момента. Реално те не са доволни с нищо това, което си в момента. А в чужбина сякаш не беше така. Ами, тук говорим за пак също нещо. Имали сме равен старт. Един е някъде, ценят го вече, другия нищо не е постигнал. Аз затова ти давах пример. Ти можеш ли да... Според тебе някой българин завижда ли на Дуейн Джонсън или на някой... Който не е от тук. Той си казва, ама той няма равен старт, не е като мене. Той е от... Те си мислят, че е много... Те си мислят, че като си, като си в Америка, всичко е... Толкова лесно. Да, така, че... той също започна с 7 долара, ако не се... Да, 7 бъкс му е май. Той е малко, нали, такова борба между лимитиращи вярвания и рационализация. Лимитиращо вярване, ако съм от България, няма да стане, което очевидно, примерно, ти си го опровергал. И другото вече са рационализациите. Да, ама той хикс, игрек, зет, нали, Лазар, това. Да. И вече почваш да оправдаваш защо някой е направил този успех. Или третата опция е това, което си говорим, нали, през целия разговор. А ти не се пускал между другото на реалити предавания. Много хора тръгват от там. Знаеш, имах много предложения от V-Brother. Да. И бях, няколко пъти бях на косъм да подпиша. Според мен добре, че не си. После след това си казах, добре, че не влезнах. Да, защото това е за мен пълен булшит. Хората вътре влизат, те се карат, викат си някакви, карат се за храна. За някакъв... Да, но от друга страна, примерно хората го забравят това нещо. След една година вече не помнят кой какво е правил. Да, реално те дават много голям старт на много хора. Обаче те хора, ако някакво предложат след това на среща, са чао. Пък ти вече имаш какво да предложи. Ти вече беше он топ. Нищо не ти дава Big Brother. Най-много да се бори всъщност Big Brother, според мен. И особено нали, ако добиеш популярност, тя ще е България, пък това е сигурно и периода, в който вече почва да се дърпаш малко повече, да се дистанцираш. Така че наистина е луз-луз за някаква в твоята ситуация. Да. Иначе, поглеждайки назад
има ли нещо, което би искал да промениш? Нещо, което ако може да върнеш времето назад, не би го направил или нещо такова? Със сигурност не бих тренирал по начина, по който съм тренирал. Бих се съхранил повече. Това е единственото нещо. Тоест би наблегнал повече на възстановяването, ако можеш да върнеш времето назад. Но не мисля, че имах такива познания тогава. А и съм много твърдоглав. Да. А мислиш ли, че всъщност щеше да стигнеш Лазър, който беше на 2015 година, ако пък наблягаш на възстановяването повече? Именно това е, че ако не бях максималист, може би нямаше да стигна това нещо. Да. Платил си цената, може да си бил он топ, нали, макар и за не много дълго време, но явно това се искало тогава от тебе. Ами да, типичен пример за това нещо е Рони Колман, ако го погледнеш. Да, той е в момента е целият в операции. Той да, там но ходи. Гледах филма за него и Джей Кътър каза... значи Рони е в много кофти положение, но ако го питаш дали съжалява за нещо, той ще ти каже, че съжалява, че не е клекнал с 400 кг. Още едно повторение. Да, още едно повторение и следващия кадър го питат Рони и той вика, еми да, за това съжалявам. Да. Да, да. Ами като цяло... честно казано, аз затова и отлагах тази операция толкова дълго време за коляното. Аз тъкмо сега си направих, нали, дата, наложих за операция и спряха помните операции заради COVID. Да, за коляното. Значи това е може би някакъв сигнал. Някакъв знак, викаш да изчакам още малко. Да, и между другото в момента коляното ми е много по-добре. Някакво не знам, след едно мозъка ми каза, не бързай. А добре, до каква степен те ограничава това нещо? Почти нямам почти никакъв проблем. Усещам просто като някакво постоянно платно в коляното. Ако е само това нещо, аз не бих се оперирал. Да. А ти всъщност знаеш каква е причината за твоите... Това е, че болешки. Някои неща не знам каква е причината. И имам болки да на много места, такива сухожилни болки, много стави са ми износени хрущалите и никой не ми дава обяснение защо е така, нали? Не съм на 60 години. А правил си изследвания примерно за ревматоиден артрит? Да, правил съм всякакви изследвания и всичко ми излиза нормално. Това е странното. И си обиколил, колко държави си обиколил с тази цяло? 5-6. Пробвах дори стволови клетки съм си слагал, пак нищо не усетих. И в момента тренирайки, къде усещаш болка? Каза за лакътя, някъде друга имаш ли? Сухожилията. Пак? Епикондилит, да. Първо усещам след операцията, усещам слабост вече в тази част на предмишницата. Не мога да... Нямам такъв силен хват заради операциите. Затова не ти препоръчвам да си правиш операция. До последно. Да, защото, между другото, от едната операция, която ми е на коляното, загубих задното бедро, вече не ми изглежда по същия начин. Mm-hmm. Да. Да, еми, платил си, да, цената, очевидно, за това стигнеш тук. Иначе, следващия въпрос да минаме. Какъв съвет би дал на хората, които искат да развиват, примерно, бизнес, свързан с фитнес в България или в чужбина? Според тебе, какво би помогнал на сегашната ситуация? Тъй като ти каза, че за тебе ти е помогнал много това, че си пръв в това нещо. Да, сега... В момента е много сложно, трябва да си доста различен. Заради поне аз смятам, че начина по който го правите вие е най-правилния. Защото повечето хора се стремят да бъдат комерциални. Докато вие, поне аз това, което виждам, вие се стремите да имате една... Не чак, да не сте чак толкова комерциални, но да имате едни лоялна база фенове, които те... един вид ви чувстват по-близки. Точно. Да, докато аз не съм могъл да го направя това нещо, моята цел от самото начало беше аз да съм недостъпен. Значи аз за да съм над другите, си казах, аз няма да отхода на тия експота, къде всичките там събират, аз съм над тях. Демаскарсити. Да. Това беше моята цел, но в един момент се замислих, че така губиш връзка с феновете си. Защото представи си, че отиваш на едно експо, сещаш с идолите ти и да речем аз харесвам тебе и тебе. И обаче тебе те срещам лично и вече имам някаква по-различна връзка. Да, разбираш да, ли? Да, да. Създаваш си по-лоял база, да. Фен база. Да. А защо си го искал всъщност това да си толкова недостижим? Някакво планово ли ти е било нещо, си мислил или просто е такъв с тия характера, да речем?
Защото съм се замислял, че личностите, които са по-успешни, да речем, седят на next level над другите, не са се появявали навсякъде и на всяка цена. Uh-huh. Това е била тяхната стратегия, според мен. Да, не са се продавали, примерно тук за това експо, за някакви да, да, суми. Да, да, да. Защото в момента, в който отидеш на това експо, ти ставаш като всички други. Mm-hmm. Докато ако отказваш, всички си мислят, бе, къде е той, защо той не идва? Да, ставаш като да. Култ. Такова. И за мен ответно... постоянно ме питаха, защо не идваш? Защо не си на Фибо тази година? Искам, чакам с тебе да се снимам. И съответно, като се появиш в урор, защото никой да. Не знае кога ще да. Види пак. Да. Да. Прави впечатление, че си не си просто дуър, т.е. само да правиш да бачкаш здраво, ами доста си мислил над нещата, имаш способността да се погледнеш отстрани, да разгледаш какво правят другите и да помислиш как да си различен или по-добър. Това от малък ли го имаш или го разви като качество и като умение? Да се самоанализираш някак си, сякаш го правиш това. По-скоро, по-късно го развих това нещо. Не очевидно ти... Всъщност, според тебе, кое е качеството, което най-много ти е помогнало да си Лазар on top? Упоритостта, може би, че съм готов съм да стигам до някакви крайности. Готов си направиш това, което другите не биха направили. Да. Гледал съм дори нали, ваши тренировки как тренирате, виждам, че се опитвате да се съхраните. Аз не съм. Да. Аз съм отивам да се да се унищожа. Отиваш на война. Да. Аз гледах, гледах интервюто с Ники и да. Там също бяхте говорили за това, че Ники всъщност той казва как не е виждал човек, който тренира като тебе. Ти възраш и не говориш с никой, да. Убиваш се в залата да. Мъжката. Аз не го правя така. Да. Ние се стремим да се съхраним. Да. Правим го нали, малко по... нали, не е no pain, no gain, а no brain, no gain при нас положението. И, но пък ние не се стремим към такива висоти от към физиката, защото ти наистина беше... Нямаше слабо място. О, имах, въпросът е, че съм ги крил. Знам как да се снимам. Да, между имам това много... Значи това нещо също с как да позираш, как да застанеш за снимка, с годините просто го... Това си е изкуство. Да, усъвършенствах, да. Стане голям майстор. Той успя да накара мистер Олимпия до 212 паунда да изглежда малък, като се снимаха заедно. Да, от енгъл на хук, да. Да, много добре. Добре, всъщност ти чувстваш ли се, защото сега има такъв тренд, нали, да се обвиняват хората, които се показват толкова перфектни в Инстаграм. Все едно ги залъгват, нали, нали, и хората започват да се чувстват все едно, нали, гледа Лазар, отива в банята, погледа себе си, и такъв, не се кефа, не съм като Лазар, не чувствам се кофти, това и ми снижава самочувствието според тебе. Този тренд, който се задава в момента, не body positivity, нали, харесва такъв какъвто си, окей ли е според тебе или не? Ми, според мен не е окей. Нали, хората, за да се мотивираш, трябва да видиш някой и си кажеш, аз съм като него, поне ще стана като него. Да. Нали, аз поне, ако нямаш някакви здравословни проблеми, какъв ти е проблема? Отива и тренирай, стани като той, като ония. Да, директно, straight forward. Отива и тренирай, ставай. Ами да, ако го искаш това нещо, бачкай. Да. В смисъл, това е. Честно казано, и аз съм против това body positivity, обичай себе си и всякакви такива неща, тъй като обичай то по-скоро обичай себе си такъв какъвто си. Да. Аз ако обичам себе си такъв какъвто съм, аз лежа на дивана, няма да се помръдна, няма да правя абсолютно нищо. И примерно, окей, аз гледам твоя снимка там с лоста, нали, колко си як и се снимам нали, в подобна поза като тебе, още не съм там, обаче точно това, че ти си набарал перфектната снимка на перфектна светлина, аз се стремя към перфекционизма. Ясно е, че няма да достигна, обаче поне е запарил искрата, аз да направя нещо в тази насока. Ако видя Лазар с корема, примерно, и такъв обичай себе си, отпусна, си кажа, ами аз вече съм такъв. Плюс това, готов съм. Лазар няма да е Лазар и ти няма си мотивиран от него, защото и твой характер е такъв. Да. Това с body positivity е тънка линия. Две страни има, да. Да, има и позитиви. Наистина според мен е важно човек да си дава кредит, да се радва на това, което е постигнал. Но и аз просто съм и такъв характер, че това, което ние Стан казваме, че по-скоро искаме да учим поне нашите клиенти и ние себе си, да сме доволни в някаква степен от успехите си, но не задоволени. Тоест винаги да искаш повече. Тоест аз сега може да се кажа, че съм стигнал примерно 90% от лимита. Обаче аз искам 100%. Дори да ми отнеме 5 години за те последни 10%. И като стигнете 100%,
ще измисля начин да взема още 1%, ако мога да го постигна съхранявайки се, ако трябваше да работя 10 години за това. И мен това ме мотивира, то постоянен прогрес. Съм доволен, обаче няма да съм вътрешно задоволен от всичко, което, дали съм оставил всичко на масата, дали мога да постигна и още. Да. Като, сега като каза за лимита, аз си спомням, че последната година преди да се контузя, толкова тежко тренирах, обаче седях на едно место, даже връщах назад. Мисля, изглеждах по-зле, отколкото преди. Това са преди контузиите? Да. А мислиш, че е било просто чувство при тебе, не да не, се не, случва? Забелязвам си снимки, опитвах се да надгражда, но вече не можех. Защото честно казано, и аз имам такова чувство понякога, нали, виждам се в огледалото и съм такъв, аз май преди бях по-як. Гледам си примерно стари клипове, гледам си стари снимки, викам, бе, преди сякаш бях по-як, бе, какво става? Не знам сега покрай работата ли нещо по-малко тренирам, пък не съм, тренирам повече всъщност, тренирам по-яко. И се чуя дали не е просто психиката ми, сега искам пак да чета на максимум, да видя, да сравня наистина дали си тълпявам или наистина съм регресирал малко. Не знам, остарявам ли, пък още съм на 27. Окей, okay, ама ти от колко време тренираш, нали? Много всеки време. Има някакъв генетичен лимит. Да, точно. Ти ако си го стигнал, няма на къде вече. От 2011-та. И това малко ме бъгва, честно казвам, тъй като аз към стана по-добър и по-добър и по-добър. И това ме кара да влагам още повече и повече и повече усилия. И накрая трябва да спа в залата аз. Не виждам какво трябва. Той да спиш няма... Точно, че няма стане. Да. Има някакъв лимит, нали, генетичен. Да, и това на тебе повлия ли ти някакси на психика, защото мене малко ми влияе, честно казвам. Аз не го виждах толкова, хората ми го пишеха и чак след това го видях, поглеждах, нали, сравних някакви снимки, видеа от преди това и видях, че наистина е било така. Mm-hmm. Да. Той на мен ли го пишат? На мен пишат, примерно, аз го виждам дали покрай хората, не казват, той тренира вече 2 години и не е мръднал. Което е нормално. Ама това е нормално, ти стигаш до едно ниво и не можеш постоянно да растеш. И не можеш да избереш родителите. Ти като говори с Кевин Еврони, реално това, ти го питат кое според тебе прави един бодибилдър, топ бодибилдър, и то първото нещо, което каза, преди всичко генетиката. Аз затова го питах, защото исках да видя неговата гледна точка, защото аз я знам, но исках да видя дали той ще каже същото. То ти беше направил такова видео, ако не се лъжа. Да, защото за мен това е генетиката. Много хора се лъжат точно от това нещо, че някой, нали, то е натурален, он не е натурален, защото изключват фактора генетика. Да речем, фащаме тук 100 човека, храниме ги по един и същ начин, тренират по един и същ начин. Очакваме ли всичките да имат един и същ прогрес? Не. Да. И то е един много интересен феномен, който мен винаги е бил много смешен, когато някой казва за някой друг в коментар, видео, каза, ето той е примерно Лазар Ангелов, или ние имаме други приятели, примерно Емо Кръстев е едно момче, той е много здрав, направи световен... Да, световен рекорд за юноши на лежанка, нали, като културист, натурален се пусна в Пловдив, нали, супер. И казват обикновено тези хора за човек Хикс, примерно Лазар. Ето Лазар или е натурален, или е ненатурален, или е 1 на 100 милиона. И най-вероятно не е натурален. Обаче никога не казват, добре, може просто да е 1 на 100 милиона. Обикновено винаги е по-лошо. Никога не е... Абе, то човек просто може да има безумно по-добри гени от мен. Да. Аз съм се чувствал по този начин, където разбирам хората как са гледали на мене. Първо сега виждам, нали, старите ми клипове. Да, изглеждам доста по-голям, отколкото си мислял тогава, че съм. Второ, да, съм на помпа, нали, на тия клипове, това да го изключиме, да. Но първият момент, който се почувствах така, е като видях Симеон Панда в Simply Shredded точно. Mm-hmm. Нали, аз една година преди всички стартирах, имах там преднина и излиза други интервюта, виждам кой там идва конкуренция някаква и в един момент го виждам него, изглежда доста по-голям от мене. Да. Нали, сега дали не беше чак толкова изчистен. На живо всъщност пак ли е толкова фрапиращ като на снимките? Не, аз лично му вярвам, че е натурален. Аз лично вярвам. Да, защото аз прямо гледам снимките в Инстаграм, изглежда наистина... Да, но ръката, да речем му 50, така пише, че 50 см. И така ръката. Пише. Не, което това абсурд. Вече е малко абсурдно. Нали? Той го е преувеличил според мен. То това е, че имам хора, които преувеличават в данните си, нали, от към ръст, килограми, да може в социалните мрежи са такива. Може, да. Уау. Може. Обаче имам един колега, Стан Събев, сигурно го знаеш. Да. Той направи клип с Симеон Панда. Да, той седи до него, той е горе да, същия. Да, такъв. Да, просто. Не, но не е чак толкова. Не, аз му вярвам, че е натурално. Когато видях, за първ път го видях в Simply Shredded, видях там снимката, окей, качили са някакъв, по-голям от мене, и към това на стероиди, така че не го
броя за конкуренция, окей. Okay. Влизам му в сайта и гледам с някакви голями букви, значи... пише Natural. Викам, той е бати лъжеца. На 100% той е лъжен. Не може да е по-голям от мене и да е натурален. В смисъл, така реагирах. И следващия момент замислям, ома те, значи ма хората те... така реагират и за мене. Абсолютно, разбрах да. Го. Да, mm-hmm. да. Всъщност, аз забелязвам, че ние хората изпадаме в едни същи ситуации, просто мащабът е различен. Mm-hmm. Примерно, за някои хора ти си такъв, не, Лазар е пълен абсурд, но той сравнява спрямо с себе си, разбираш? Естествено. А ти спрямо пък себе си сравняваш, нали, с Симеон Панда. Да, и... но примерно, давам ти пример, защо ти казвам, че Симеон Панда, смятам, че е натурален, защото от първо толкова време го знам. То не е мръднал. Да. А второ... Знам как изглежда мускул, който не е натурален. Да, да. Примерно, ще ти дам пример за едно момче, един румънец, който в момента е много актуален. Андрей Дио. Или да, Дейл. Той дойде 2017 да се снима с мене на Фибо. Той без да тренира, седеш целия на вени. В смисъл, това ясно е, че не е натурален. Да, да, това е другото, че ти на снимки казваш, че си винаги напомпан. Да. И аз като направя сравнение, аз мога да се променя наистина за една тренировка, за един час, човек, аз ставам от нати на нот нати. Да. Много се напомпам. Аз не знам, може би е ген, има хора, които не се напомпват чак толкова много. Но аз влязали в залата, аз ставам двоен наистина вени, особено тъй като имам изоставащи линии рамене и трапец, като напомпам и като изкарам ръката и вените по ръката и съм вече не следва. Винаги гърдите са ми... изоставали, така че винаги лице и опори са оправили, нали, балансира цялата физика. Да, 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 да. И хората, като видят вени, са такива, о не. Това е още една добра точка, защо ген е толкова важен, защото реално, ако имаш просто някакви пропорции определени, ти, ако видиш само човека на снимка, без нищо до него, с което да разбереш колко е голям, той изглежда просто абсурдно. Изглежда феноменално. Има такива хора. Радо Цветанов, между другото, също, който е според мен натурален. Не знам дали го знаеш. Той да, знам го. Да, той е супер готин пич. Няма се умения се пусна. Да, той има уникални пропорции. Ние станам го виждали доста пъти в залата. Сега доста по-здрав от тогава, но преди го виждам на снимки и съм леле. Уникална физика. Да. И наживо, като го видиш, той просто е много съразмерен. Но размера не е някакъв абсурден, не е нещо, да. Което да не е натурално. Отделно, като се върнеш назад, той от 13 годишен е спрес, е супер твърд. Да. И пак, нали, вече до гена, примерно, стан има много заоблени големи мускули. Обаче, дори като се напомпа, дори като е много изчистен, просто стоят леко меки. Да, аз като стегна и натискам, просто ми хлътва. Да, докато... Не съм плътен, съм твърд. Аз съм по-малък, обаче пък моите мускули стоят много твърди. Да. Въпреки това. Просто малък съм, но стоят много. Добре, хора. Нека за размери да си говорим. Примерно ръката на твоите и твоите. Моята е 42,5, като съм помпаме 43 и нещо. Моята е 40. Като 40? Да. Да, не сме... да. Добре, разбирам сега, защото на снимките изглежда много по-голямо всичко. Да, и отделно, че примерно аз имам два пръста разстояние между сгъвката на лакта и бицепса. И нямам тук. А настан почва от сгъвката. Аз мислех, че твоята ръка е може би по-голяма, отколкото аз, когато съм бил в топ форма. Колко е била твоята тогава? Моята е била 44 студена. Това е доста. И честно ти казвам на снимките, си казвам, може би му е 45 твоята. Така съм си казвал, защото виждам, че аз се снимам много добре. Ръцете. Да, и аз така съм се снимал. Може би моята е изглеждал 50 на снимките, но реално е била 44. Да, сега и телефоните снимат по-добре, огледалата са по-разтегливи, но да, има си шашми, примерно, ако направиш така с телефона и съвсем малко доближиш, нали? Да, когато става малка ръка, става огромна. А и като се напомпам, аз ставам наистина, като съм релефен, в момента съм по-мазен, но като съм релефен и като ми скочат двените. Определено, мислех, че твоите размери са по-големи, отколкото това, което ти ми казваш. Да, аз изглеждам, по принцип самия ми мускул изглежда някакси по-голям, пък всъщност не съм. Те хората, като ме видят, са такива 80 и колко там, 85 кг, пък аз бях 75, като съм изчистен. Да. Аз съм лек по принцип. Ти си 75. Сега в момента съм 8-2. А в момента, като ме погледнеш мене, не съм в лекичко тренирам. Колко кила ще ми дадеш? Аз мога да предположа доста добре, защото знам колко си бил и като си тренирал. Мога от опит да кажа, че може би си 88-90. 95. 95? Да. Wow. Да. Okay. Аз съм винаги по-тежък. Как са 95? Не знам и аз къде са тия килограми. Аз не ги виждам. Толкова кила съм. Аз като се изчистя за фотосесия бях 69 кг.
като се изчисти за фотосесия. И аз бях 69. Толкова. Да, по 69 двамата. Не, аз винаги съм бил по-тежък от... винаги съм стоял по-тежък. Не знам, от кости или какво. Но в топ форма, когато съм бил, 90 кила, но изглеждах доста по-голям, отколкото сега. Мерил ли си китката? Колко ти е голяма китката, глезена? Не, не. Можеш ли да дръпнеш ръка, да че ми любопитно да ви е, честно казано? Да. Ами стабилна си. Стабилен скелет. Добре, да. Добре. Знам, имаш... просто съм по-тежък. Може добра да. Скелетна рамка. Ми това, което е една част от това, което определя генетичния потенциал, което съм го видял и с хора, е наистина рамката на скелета. Mm-hmm. Примерно, имам един клиент, който на 1,70 изкара на 90 кила преса. Той просто е абсурден. Той почна 140 кг, да. Стамо беше треньор. И той, ако го видиш 140 кг на 1,70 си представяш да. Някой, който се въргаля по земята, той просто беше здрав. Да. А той е с, нали, с семейство, деца, въобще не му е, само му е допрено да зоба и така нататък. Просто ген. И по същия начин, примерно мен, долната ми част на тялото, мен ставите ми са масивни. И аз мога да клякам с 200 кила додолу, никакви проблеми и да правя повторение на 150. Не съм... Да, обаче като застане един друг с тази, неговия крак е двоен на моя. Да, просто да, аз с краката никога не съм могъл, липсал ми е размер. Освен това травмите са, нали, да, фактор. Да, от баскетбола, да. Да, но си гледам един клип, който ми е един от първите, който е 2007, тогава не ме боляха толкова коленете. Тогава съм клякал, правил съм само полуклекове на 90 кг. Което е нищо, да. Но краката ми изглеждат по-здрави, отколкото след това, когато съм правил много по-тежко. Да, и аз това казах на Никола тогава, той клякаше 200 кг, аз тогава клякаше 130 нещо такова и му казах, че аз предпочитам моите крака да изглеждат, седно клякам с 200, да. Но клякам с 100, не искам да клякам с 200. Да. Никой не го интересува колко клякам. Еми, аз съм бил този тип, който, понеже в бодибилдинга малко трудно да следиш прогреса, да. И съм отивал с идеята, че ще клекна повече, отколкото съм клякал вчера. Аз така правя. С всичко е било така. И аз така правя, просто не съм се фокусирал, защото ако искам да клекна 2, сигурно ще го направя. Нали, ако правя единици, нали, клъстър сетове, такива неща, ще го направя. Но просто не ми е самоцел, нали, това да клякам тежко. Аз по-скоро целта ми да кача мускулна маса и като качвам мускулна маса, то постепенно, нали, си качваш и сила, нали. Да, но примерно виждал съм хора, които имат мускулна маса, но нямат сила. Да, еми и това се случва, може да тренят на по-висока бройка повторения, да речем, но аз предпочитам съм здрав. Аз определено ти казвам, ако не съм дигал тежко, не мога да веднага губа размери, ако не тренирам на 100% и с тежко. Да, еми аз не тренирам на 100%, как кажа, аз тренирам с тежко спрямо моите възможности. Просто гледам да милкна гейнс, чрез български език, на минимални тежести. Това ми но е определено ти казвам, ако съм с вашите размери, няма да изглеждам, на нищо няма да приличам. Смисъл, с нашите килограми ще кажеш и размери. И размерите, в смисъл, да, и размерите на ръката, която ми каза. В момента ми е ръката 41, я мерих. Въобще не, ако ти се стегнеш, изглежда много по-зле от неговата. Изглежда само с по-дълъг. Аз съм аз имам по-дълги крайници. За да ги запълна, тия трябва повече... Повече мускул. Повече мускул, аз имам по-дълги ръце и това също докрена. Аз и крака и ръце имам по-дълги. Да. Еми ген, ето. Да. Докато твоите, примерно ръката ти... По-обемиста. Да, седи по-обемиста. Което и крака. Имаш по-къси крайници и те седат... Да, специално за горната част, да. За краката ми са малко по-дългички. Просто самите мускули са... Самото коремче върви примерно настрани. Като гледаш отпред, изглежда много голям крака. При мен върви напред самото коремче на крака. И реално той расте, обаче трябва да стане отстрани да покаже задно бедро и виждаш, окей, доста добър размер на бедрото, обаче отпред се едно са две клечки просто. Да. Особено ако не можеш да позираш добре, това което ти то казвам. При мене, между другото, сега не можеш да видиш, обаче нали, като съм в профил, като застана ето така, нали, ръката ми е... Добър. Да, знам го и аз така винаги съм позирал, защото голям трицепс и той ти показва, в смисъл краката обаче, ти изглежда като съм фронтално с човек, тук ръката ми е много тънка. Е така. Разбирам те, да, това ми. И аз съм същата работа. Да. Ако ми видиш, нямам толкова снимки отпред. Да, аз нямам. Аз съм винаги в профил нещо, така, нали, и така. Така, като стегна така, е окей. Смисъл, и тук нямам разстояние, аз съм един пръст разстояние. Бицепсът ми е дълъг, сравнително дълъг. Да. Нали, виждал се предполагам хора, които ми свършвали тук бицепса и то колкото е тренирано това бицепс, то някакво остане. По-голям няма стане от това. Определено ръката ти изглежда по-голямо от това, което ми каза. Аз мислех, че е на... Не, 42. Аз мислех, че е дори по-голяма от моята
Като си бил... Да. О, не, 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 не. Ти си доста по-добре от мене. Не, не, ако говорим, по-изчистен съм бил, като пропорции, нали, може би малко по-добре, но за специално за, ръце, за размерите мислех, че горе-долу колкото мене да. Си нещо. Аз съм тази снимка, която ти показах в началото, между другото, там съм записал, нали, записал съм I'm coming for you, и в коментарите съм написал нещо сорта, нали, трябва ми 5 години, ще го стигна, такъв много на тъка нулата. То ти трябва 2 години. Аз тук, между другото, на тази фотосесия съм, ръката ми е по-малко определено. Така ли? Да, тук е... Това е 2011-та. Първата ми фотосесия, която направих за сайта ми. Аха. Тук съм, преди тази фотосесия бях на 9-10 дена без въглехидрати. О, ти си бил някакви да, нули. Да, да, на нули. И, и така, отидох. Обезводних се дори за фотосесията. Uh-huh. И, така. А помниш ли какви сте били мерките тук на килограми? Да, тук съм, може би 79-80 кила. 79? Да, което за мен е, нали, е много малко. Ами аз съм... Аз съм толкова като... Не, аз съм като изчиста 76. Значи почти съм те стигнал. Значи трябвало е да се контузиш зверски, да не тренираш 5 години, а аз тренирам яко, че е те стигнал. Моите предсказания са се сбъднали много, както съм го очаквал. Таймингът е бил оф. Да, да. Но, но ето примерно как точно твоята... Нали, как кажа, точно това, че си се показал перфектен на снимките, мен е мотивирало всъщност да се променя. Това е. И аз не съм станал като тебе, нали? Станал съм по-добра версия на себе си. И според мен това с това body positivity image, нали, пак казвам 50-50, обаче по-скоро негативен. Тъй като сега в момента Gymshark го натиска това. Така бяха, ли? Да, бяха постнали някаква мацка, която беше доста мазна и просто се прикрива, нали, мазното с клина нагоре. Да, и трябва да се обича всяка форма, някакви неща. Е, окей, това, но те промотират клина им в този случай. Да, той клина им е добра, ще припиша. Това е чрез реклама. Новия тренд. Имаше една дама, която тя е доста умна, много готина, но според мен продължава да има хранително разстройство. Стефани Бътърмор, да. Която пък тя след години много добра стрикни форма. Диети, да. Да, добра форма, буквално, защото аз съм бил там с много леко хранително разстройство, знам какво беше, нали, си стезава, нали, нон-стоп, но ли в същото време за канала снима някакви, нали, чаленджи с различни калории, да. Също е стандартните неща. И в един момент просто не издържа това огромно напрежение. Тя също има милион сигурно сабскрайбера, mm-hmm. много хора гледат вече. И тя може би даде старт на една така вълна, all-in диета. Сега ще имам каквото искам, докато не съм заситана и качи адски много килограми. И ние там сме окей. Качи 15 килограма. Да, ядеш окей. Обаче беше само junk food. Не беше приемно да кажеш окей, гладен това, съм. Каква цел го прави? А знаеш ли Джеф Нипърт всъщност? Джеф Нипърт. Чувал съм го, но... Това е неговата приятелка на Джеф Нипърт. Mm-hmm. И целта е, тъй като тя се чувствала постоянно гладна, тя е в добра, беше yeah. в добра форма, обаче постоянно гладна. И то, тя е постоянно гладна, тъй като е да е само джънк. Тя си следи калориите, макросите, обаче вкарва вътре джънк, промопици, понички и такива да, неща. Да, нон-стоп, нон-стоп е. Те са, нали, прави някакви нискокалорични десерти, нон-стоп има такъв тип резикация. Аз го казвам като човек, който е бил там. Challenge, примерно. Колкото повече се фокусираш да ядеш, примерно, джънк храна, ама не джънк. Нали, сложил си протеин, намалил си въглехидрата и мазните, сложил си изкуствен подсладител, обаче той изглежда, мириш и има вкус на джънк, да. Толкова повече лишен се чувстваш. Защото не е същото, ти нон-стоп си кажеш, нали, още. Искаш торти. Подсилваш коса за сладко, той проблема спира. Проблема с джънк фуда е единствено сладкото. Единствено захарта. А ти всъщност ядеш ли джънк? Аз не ям въобще, в смисъл, ядеш мога си... да ям пица, мога да ям mm-hmm. паста и такива неща. Не те блазна това, че. Да, ако не ядеш, ако не консумираш никаква захар, организмът ти спира да го иска. Да, аз поне при мен е така. Аз не го броя това нещо за храна. Ако тук има понички или кока-кола, аз това не, аз го броя като нещо като масата. Ти ядеш ли масата, примерно? Ако хората ме питат така, как така не ядеш сладко? Еми, аз не го имам като опция това нещо въобще. За храна не го броя. Аха, ти си да. Се изключил вече тотално. Да. Аз това дам пример като нашите клиенти, точно с религията мюсюлманство. Нали, като сложиш, нали, свинско на маста, човек, който изпива тази религия, такъв, аз свинско не ям. Не е такъв, чий идея свинско. Да, чак, не почва да мисли, нали? Да. Чакай дали да хапна, дали да не хапна. Да, той е такъв, аз свинско да, не ям. Това е да. Точка. Той вече част от твоята идентичност, както и ти си именно, атлет. Да. Атлет какво прави? Той тренира, той няма ден, който е студено или времето лошо, не се чувства добре, той тренира. Да. Просто и лошо, и добре. По същия начин с захарта, този придобит вкус. И когато нон-стоп стимулираш
точно такъв тип поведение, Саша, ям, окей, здравословна торта, не знам си какво, ти се едно продължаваш да подхранваш това желание за още, то не спира. То става един нов придобит вкус и един момент, къде е психологически, къде е физиологически глад. Тази дама почва, тя супер много да яде, беше точно такъв тип храна, защото и аз и Стан, като сме били на фотосесия натурално, ти знаеш какво, пукаш от студ, колкото ядеш няма, не свършва глада, обаче аз съм искал да ям пиле, ориз, броколи, зеленчуци, нещо, което да ме запълни, да ми е вкусно. Да. Нали, не толкова джънк фуда, който е. Това беше един, да кажем, лош пример на иначе добра идея, да се възприемеш, да не си толкова суров със себе си като човек, обаче изпадаш вече в някаква крайност, която е, еми добре, майната му аз ям само джънк, защото искам да съм добре. Тоест трябва някакъв баланс. Аз според мен човек трябва да е суров със себе си. И според мен трябва да е суров, иначе, не супер суров. Иначе какво? Иначе не мисля, че ще постигнеш нещо. Да, аз ако се обичам такъв, какъвто съм, аз казвам, аз стоя на дивана, ще гледам телевизия по цял ден, ще ям помнички и пица. Това нещо, ако само в физически и визуален аспект го говорим, то насякъде съществува. В смисъл, аз ако си кажа, че аз съм си достатъчно образован, що да ходя на училище тогава? Точно, да, така? Точно, да. Така е, така е. Или пък с финансите, знаеш, ако, да, ако си доволен от сега, да, за какво на работа утре, смисъл. Е, защо да, трябва да оцелееш? Трябва да ядеш нещо, иначе умираш. Сега да, там няма компромис. Да. Да, по-скоро идеята е да оценяваш, когато си постигнал успех. Е, да, и това. Да. Но в случая те не са постигнал успех. Успех е, че са мазни. Да, но примерно може да успех свалих 10 кг, нали? Е, да, това да, е това първата част от 40. Това е успех. Да. Иначе ти следиш калории и макроси, че ме стана интересно. В началото съм ги следял, след това не съм ги следял. На клиентите, които съм тренирал, съм ги следял, но моите в един момент съм до такава степен съм опознал тялото си, че не ми е било нужно. Но ако става въпрос за клиент някой, трябва да му следиш задължително. Да, а говори за клиенти, между другото, ние говорим доста за минало и като цяло май не съм срещал някой, който те пита какво правиш в момента. В момента всъщност Лазар Ангелов какво прави? В момента се занимавам с хранителни добавки, ще пускам мой. Аз видях, да. Как да, се казва да направим реклама? Лазар Ангелов Nutrition. Е, много оригинално. Да. Ами не, чудех, това ти е името, това да, продава, чудех се с хората, с които го правиме, чудех се как да е. Uh-huh. Те казаха, според нас така е по-добре. Викам, и според мен така е по-добре. Защото, знаеш, твоето име е бранд вече. Да, защото хората не вярват, ако ти промотираш нещо, ти казват, те му платиха. Да. Да. И по-добре да си знаят, това е неговото, а им, така имам контрол. Нали. Ние съвсем наскоро го видяхме, защото ние пуснахме нашите добавки. Използвахме съответно името на бранда. В About Us още не сме сложили на сайта. Нали. Имаше доста неща. И много хора казаха точно това. Аз очаквах вие да застанете, вас да ви има повече, ползвате вашето име. Да. Така че може би е доста, учейки се от, да кажем, нашата грешка до някъде, това е много добър избор, което си направил. Да станеш с името си на бранда. Да, и така смятам, че ще имам по-голям стимул да го промотирам и да държа този продукт да е добър. Mm-hmm. Защото един вид той носи името ми, нали? Точно, ти да. Ти отговаряш с името си. Си го кръстил. Да, иначе ако е някакво друго име, защото съм виждал хора къде стартира с други имена. Да. Аз лично винаги съм искал да имам продукт с друго име. Не знам защо. Защото, защото аз успях името си до някаква степен да го превърна в бранд и винаги съм се оглеждал в хора като Тави, който, примерно неговия бранд е по-известен може би от него. Да. Интересно. Това с добавките, друго правиш ли? Тъй като виждам, между другото, много интересни клипове качваш в гората. Те просто за фън ли са? Нещо ще правиш ли там? Готвя. Да, готвиш, правиш някакви неща. С едни момчета, които снимат такива храна, дадох им идея, искаш ли да правим такива клипове. И аз как да, обичам да готвя, обичам в гората да ходя. Дай ще го правим. Просто общо взето за фън е. И другото с един човек правиме healthy vending машини тук. Готвим. Да. Найс. Друго, освен коучинг? Коучинг правим, вече не е много малко.
Аха, т.е. да. Имаш си персонален... Имам, да, но смисъл не е както преди беше, защото аз си помня в един момент в началото. Има голямо търсене. Да, нямах време за почивка в един момент. Дори нивото на работа, ако имаш толкова много клиенти, ти спада. Трябва да започнеш да ги връщаш. Да. Ти в един момент... Днеска имаш 30 нови, как ще ги направиш? Как ще смогеш да направиш качествен продукт? Да, варианта е или да направиш тъп продукт, или да вдигнеш много цената. А пък като вдигнеш много цената, те пък с такива бати голямата работа за Лазар Ангел. Или да изградиш и някакъв екип, който ти помага. Да, да, това задължително в един момент пак не може да се смогва. Да, да. Зависи колко работа имаш. Според мен е хубаво да връщаш дори. Да ми кажеш, в другия месец имам свободни места, но този месец по-добре не. Абсолютно. И ние връщаме. Иначе в момента как си? Смисъл, хепи ли си като цяло с това, което се случва в живота ти? Като цяло какъв етап си, да речем, в живота ти? Щастлив ли си в момента? Ами, по-щастлив съм от предните години, в които бях тотална депресия. Добре се чувствам, да, напоследък. Даже за последните 5 години, може би сега, последната година ми е най-готината. Всъщност хората, нали, не е много успешна заради цялата COVID ситуация. Но за мен е, в сравнение с това, което ми се е случвало преди това, нали, това е абсолютно... Да, си преминал през доста тегави неща. Да, съм седял 6-7 месеца в нас, без да излизам. А интересно, между другото, че личният живот много си го пазиш. Например... Ами, той, за мен личният си е личен. Защо? Аз така, гледам, че някои хора... Снимат се децата. Правят бенефит, искат някакъв бенефит да имат от децата си един вид. Да, снимам детето, защото хората ще си изкефат. Mm-hmm. Да, си покажем тук къде отиваме и какво правим. Но някакви неща е окей да ги покажеш, ама не чак до такава степен. Да, да. Примерно, никога не се е говорил за те в жълти вестници, да речем за твоята половинка, примерно, ако имаш такава. Ами, виж, сега вие имате някаква мисия в цялото нас, ще го правите с някаква цел, mm-hmm. нали? Mm-hmm. Да, да помагате абсолютно. На хората. Точно. Да. Как ще помогне това? Как ще помогне това на човека, като видял аз какво съм ял днеска? Точно, да. Примерно. Да. И ние така, и аз не съм показвал моята половинка никога никъде. И аз. И ние между спряхме да правим влогове по едно време, такива предизвикателства, защото съзнахме, че това може да донесе стойност, но тази стойност е грешната стойност. Стойността, която носи, да, това е забавление. Да. А ние стойността, която искаме да носим, е друга. Искаме промяна, искаме импакт да има върху хората. И почнахме дори много теми да ги говорим отново и отново, защото има хора, които няма да отворят клипа от преди 2 години. Искаме да знаят тези неща. Плюс това са нещата, които работят. Те не се променят от година за година, от месец за месец, че да има какво да обновяваме. Да. Ние просто намиваме едно и също, защото това, което трябва да се прави, искаме просто да мотивираме хората да го правят. Аз смятам, че това общо взето е, нали, всичките тия чале. Нали, хората, каквото гледат в интернет, всичките тия влогове и така нататък, това е един вид фастфуда на интернета. Общо взето. Така е, хората го гледат, започват да го гледат, но те не се хващат, не разбират, че това нещо им влияе. Един вид, ти си това, което гледаш, което приемаш по цял ден. Нали, цялото това време, което изразходваш да гледаш тия влогове и простоти, които гледаш, може да го изразходваш в нещо, което продуктивно. Ще... Да, нещо продуктивно и да гледаш нещо, от което ще научиш нещо. Да. Иначе... Тави Кастро. Чакай, че разгубихме тук. Да, само трябва да се затегнем. Да. Сега, добре. Окей. Добре. Тави Кастро, май сте близки приятели. Мисля, че той ти е помогнал всъщност да се правиш до някакъв тази ситуация трудната. Мисля, че беше поканил на гости при тях. Не, ние имахме общ бизнес с него. Значи ние се запознахме 2014 в Египет. Uh-huh. И той по това време имаше Body Engineer с неговата марка. Uh-huh. Аз я бях виждал. И имаше Серджи Констанс и още един човек, Джако, да, които бяха по-популярни от Тави. Те, виждам, че тримата рекламират някакъв бранд. Казвам, окей, някой им плаща там, рекламират. Срещам се с тях и научавам, че всъщност това е бранда на Тави. Аз Тави тогава дори беше някакъв много по-малък от другите. Да, не беше и на възраст, не беше популярен и си казваме, то пич, значи е май доста умен, щом успял да го постигне това. Да, въпреки че в сянката някак си, същевременно успява да развие успешен бранд, който според мен, честно казано, е много по-добре, отколкото постоянно се показваш, пък нищо да не направиш. Това е... Да, но това пак е въпрос на тайминг.
Аз съм му казал, че сега ако тръгнеш да правиш, не е чак толкова лесно като преди. Да. И нали, видяхме само... Какъв е бил бранд общия? Той има бранд, който е за, общо, за фитнес лайфстайл. Mm-hmm. И обаче той казва, трябва да правим, дай направим един проект заедно. Казвам, окей, кажи какво искаш да правим. Аз се занимавам с дрехи, имам склад така и започнахме бранд For Invictus. Обаче... Да. Който беше доста успешен, обаче проблема беше, че Тави беше фокусиран изцяло върху Body Engineers, неговия бранд. И ние започнахме друг бранд, който е общ, който не е точно за фитнес, трябваше да е малко по-за извън фитнеса. И мене това, което не ми харесваше, че Тави тотално, нали, той е окей, прави хубави дизайни за... Не му е мейн фокус ли? Не, да, първо, че не му е мейн фокус, и второто, че дизайните много наподобяваха Body Engineers. Ага. Аз не се асоциирах с тия дизайни. Това е той. Ага. И някои от дизайните не съм ги носил с кеф. И усетих, това не е... Не е твой бранд. Това. Не, е бил... не го усещах толкова като моя бранд, въпреки че бяхме 50 на 50. Да, т.е. това е бил неуспешен... Не, беше си успешен. Въпросът е, че в един момент ще го прекратихме. Да, защото то се крепеше главно върху моя маркетинг. Ага. Да. И в един момент, аз в който изпаднах в депресия, не ми се занимаваше с абсолютно нищо. Нямаше как да го... А имаш ли провалени идеи всъщност? Тъй като ние в този канал искам да покажем, че не винаги се получават първия път и хората не се получава, край, спирам, отказвам се. Да, имам. Кои са тези провалени идеи? Може да споделиш, разбира се. Добре, ще ти кажа първата. Значи, между другото, Тави ме... Аз не исках да рекламирам Шрец. Да, и Тави каза тук, Арвин е на Шрец, собственика. Аз не комуникирах с него и представи комуникирах. Арвин каза толкова пари. И да, и в един момент викаме, добре, нали? Тави ме нави на това нещо и им каза, виж, идеята на това нещо и взимаш някакви пари и започваш да ги инвестираш в други бизнеси, които са наши. И казах, добре, звучи логично. И започнах и в един момент изкарвах някакви пари, които исках да инвестирам някъде и се чудех къде. Имах един момент, в който бях поръчал две машини за тайландски сладолет, ако знаеш какво е това. О, сещам се, да. Да, защото видях, ей, това го няма тука, ще сложа две машини в мола, както и да изгорях там с парите. Да, другото нещо, което беше неуспешно, е реших да стартирам. Поради тази причина, която ви споменах за For Invictus, не го чувствах до толкова мой бранд, защото дизайните не ги асоциирах с мен, аз не нося този стил точно. Да. И реших, замислих се и си казах, аз тук толкова бизнеси съм зафащал, всичко успешно, ама все някакви съдружници имам. И исках да си докажа на себе си, че аз съм добър предприемач, не еди кой си, който върши работа, аз промотирам продукта. Да не си просто лицето ми. Да, исках да видя целият процес, как се случва, нали, отзад, защото аз честно така не съм занимавал с повечето неща преди това, не съм занимавал с хамалогията, така да се нарече. Да. Да, някой друг се занимава и как ще си направя мои дрехи, си знам аз, че си ме кея да си ги... Кои са тези дрехи? Dedicated Division създадох мой бранд. Обаче... Това не съм го чувал. Аз съм го чувал, но... Но явно помня... се е провалил там, иде. Ами, стартира добре. Обаче в един момент видях с колко неща трябва да се занимавам аз. Освен това да се снимам. И какво е да ръководиш някакви други хора, които са на заплата при тебе? Сблъсках с цялото това нещо и си казаха, бе, я по-добре си пари това, което можеш. И го спрях. Избрал си да специализираш. Реално аз съм го чул, но не знаех по никакъв начин, че е обвързан с теб. Не, аз стартирах, сам си го стартирах, исках от нулата, аз да си направя някакъв бизнес и така да си е на 100% мой, защото във всичко друго имам някакви съдружници. Това коя година ти промотирал? 2017. Какъв тип дрехи са били? Фитнес ли? Фитнес. Бяха много по-упростени дизайни, защото аз такива дизайни харесвам. Mm-hmm.
А по едно време снимаш едно с костюми, там нещо имаше ли? Не, не. Да, просто с костюм. Не, просто съм се снимал с костюм, да. Когато си такава форма, имаше... винаги си добре в униформа или в костюм. Не, имаше някакви спекулации. Лазар Ангелов почна да продава костюми, бранд за дрехи, има такива за костюми, съм такъв баси. А, и часовник имаше, някакви часовници? Да, имах часовници, ама направихме колаборация с един бранд, пуснахме мой модел. Аха, не беше толкова успешен. Според мен цената на часовника беше много висока. Прекалено скъпа. Те си казали, мале, сега ще пошушкаме хората заради Лазар Ангелов. Аз, между другото, им казах, че защото си познавам аудиторията и не искам да им продавам нещо, което е толкова скъпо. Казах им, че според мен е окей. Но пък исках... Аз не разбирах от часовници преди това. И сега не разбирам толкова. Но те ми казаха, виж, за да е качествен часовника, това трябва да е цената. Да. Обясниха ми общо взето за механизъм, за стрелките и такива неща. Да. Окей, т.е. той не е бил, да кажем, комерциално успешен, но реално като продукт е бил добър, защото ти все пак искаш си защитиш имиджа, името. Да, като продукт определено е добър. Въпрос е, че продажбите не оправдаха очакванията. А имаш ли и други провали всъщност? Бизнес провали? Да, други. За сега не. За сега не. Значи си добре. Имаш ли чувство, че си късметлия, примерно, или? Не. Даже се чувствам, че не съм обратното. Да, ти имаш между един татус, мисля, беше Born to Lose, да. Lift to Win. Да, имам и Underdog на ръката съм си написал. Да. Тая позиция ми е... Усещам, че се чувствам по-добре в тая позиция на Underdog, който отдолу чака да настигне другите. На човека, който е подценяван. Това ще я те питам. Обичаш ли усещането, когато другите те подценяват и ти само кажеш, изчакайте ви, какво става? Да, именно това ме мотивира. Да, всъщност това си мислих с нощи, не съм се записал като въпрос, не знам защо. Имаш ли чувство, че хората са те подценявали заради това, че си фитнес модел, че изглеждаш добре, че тренираш, примерно, че като цяло си спортист? И мислят ли, че си, примерно, по-глуповат, да речем? Защото аз го усещам върху мен това нещо. Естествено, особено в България, в чужбина не. Но в България, да, има... Има още стереотипа. За... Да, има го този стереотип, който е създаден от едно време, че ако тренираш, нали, ако си спортист, си глупав, което до някаква степен си е вярно. Аз съм учил в спортно училище и ти го казвам. Ами да, то стереотипите са си, защото си има истина в тях, да. Но това не означава, че не може да се обърне това нещо и виждам, че все повече хора осъзнават, че всъщност спорта е важен, трябва да спортуваш, здрав дух, здраво тяло и всъщност интелигентни умни хора започват да спортуват, така че според мен се засища вече този пазар, така се каже, да, с интелигентни хора. Ние говорим за професионални спортисти, които нямат време за нещо друго извън спорт. Да, и като те видят сигурно така, нали, брадата, татусите, нали, типичния, примерно, батка, ето го балканския батка, и те подценяват, да. И аз съм го усещал и при мен е това нещо, честно казано, и като направя нещо из такива, не, сигурно с някаква връзка, някой нещо ми е помогнал, побутнал го е, при тебе сигурно го е имал това нещо. Предполагам, да, ако си го усетил. Това не съм го усетил. Лично това не. Е, супер. За мен. Виж, както и с това с гените, което говорихме, никога не е опцията, която поставя човека, който ти се сравняваш с него в добра светлина. Никога не е. А всъщност, може би, Лазар е супер, мега корав и упорит и има стремеж да научи, винаги е връзка. Също и с Стан. Никога не е. Абе, Стан е почвал с Samsung Galaxy S3 между две водни чаши и работи денонощно, за да стигне до някъде. Някому е помогнал нещо. Късмет, примерно късмет. Аз за това те питах за късмета. Какви с тия водни чаши, че това не го разбрах. Ами аз като започнах целият канал, като започнах тогава, не се познавах с Никола, бачках цяло лято, за да събера 800 лева, за да си купя телефон Samsung Galaxy S4, да мога да почна канала. Коя година е? 2014-та, лятото. Така. Купих си телефона и първите ми клипове бяха, имах един буфер, горе така височина, нали, да ми е на лицето, слагам две водни чаши и слагам телефона между двете водни чаши, да може да не пади нито назад, нито напред. Сещаш се? Да. Това ми беше статива. Буфер, две водни чаши и телефон. Да. Смисъл, така почна канала. И те хората не говжат това нещо, ми са такива, нали, примерно връзки, късмет, всеки такива неща. Това за късмет, дали вярваш в него? Защото аз не вярвам в късмета, честно казвам. И аз не вярвам. Това, което си мисля, че късмета всъщност е когато подготовката
срещне възможността. Да. Цитат, да, наистина. И аз така смятам. Но трябва и тайминг. Да. Но пак смисъл, колкото и добър тайминг да си имал ти, ако не беше в топ форма и нямаше този майндсет и не си работил години за това, ти нямаше да можеш да се възползваш от тази възможност. Така е, да. Да, така че аз това не вярвам в късмета. Но от друга страна, ако започнеш сега да правиш влогове, по същия начин... Няма да стане. Мислиш, че няма да стане? Най-вероятно не. Има... Не съм сигурен. Може да стане, защото зависи. Сега в момента, ако фитнес ситуацията беше абсолютно същата, както тогава, тогава беше много бро всичко. И аз почнах да говоря за научни изследвания и такива неща. Това беше ново. Така че ако не се беше появил до ден днешен, пак ще стане. Но ако някой беше ме изпреварил, нямаше да стане. Аз мисля, че дори сега има възможности за експлозивен растеж, защото виждаме хора, които идват от никъде изведнъж за 5-6 месеца правят милиони последователи. Обаче, ако правиш това, което правят всички други и не мислиш, нали, в перспектива, няма се равномерие как ти си по-оригинален, да си по-добър, да измислиш нещо ново, да предадеш нещо от тебе, ти де-факто си просто фастфуд от това, което ти казвам. Да. Ставаш фастфуд. И като си фастфуд, нормално, няма да имаш някаква показност, която иновираш дори да е малко, дори в представянето на информация или в нещо друго, или имаш просто различен ъгъл, както ние с Стан. Окей, няма правим влогове, чаленджи, няма. Не ни интересуват, че не всеки клип е с 100 000 гледания. Да. Обаче ние държим нашите ценности и на това, в което вярваме. И няма да го предадеме. И това, този тип възможност, просто да измислиш нещо ново, да допринесеш нещо ново, това е в момента нещо, което може да доведе до експлозивен растеж. Примерно има един треньор, Грег Досет. Той... Реално да, знам, да, знаеш го. Да. По едно време той е зарибяващо YouTube алгоритъма. Изгледах му един клип за някой и почна да ми излиза и цъка и пак и го гледа. И в един радвам се, че спрях да гледам вече. Да, то неговия стил беше много различен. Всички други бяха влезнали в вече научно обосновано, спокойно ти го обяснявам, нали, малко по-чил. И идва той с супер интензитет, висока енергия, почва да крещи. Да, всичко е много упростено и в това също има нещо позитивно. Че неговия главен съвет е тренирай по-здраво от миналия път и ако не се чувстваш добре, намали малко и следващия път тренирай по-здраво. Което голяма степен е това, което трябва да правим. Много упростено, но аз не мога да не се съглася с този съвет. Мисля, че това е много добра сентенция, която да се помни. Той спъкна с такъв тип неща и от никъде, бам, милиони сабскрайбери. Ами, да, много хора радват се на това нещо, че той е истински, примерно. Така си говори, може би, и така си го и казва нещата. Автентичен е много. Да, ти също можеш да си автентичен, въпреки че задълбаваш много в всичко. Да, това пак си е твоето. Да, това си е твоето. И за тебе има аудитория, и за него има. Да. Аз по-скоро съм като него. Може би аз съм по-старата школа. За мен нещата са по-опростени. Не мисля, че трябва да задълбавам толкова много. Ако задълбая, не значи, че ще стана по-добър. Защото аз ще се фокусирам върху върху смятането на калориите, отколкото върху дигането на тежестите. Реално си много прав. Тук е важно каква роля ще възприеме човек. Защото ако ролята ти е да си фитнес модел и мотиватор, абсолютно съм прав, че ти не можеш да си позволиш този фокус да изпадаш толкова детайли. Ти имаш много проста цел. Тя е просто отиди, тренирай здраво, бъди стриктен с храната и не прави неща, които не трябва да правиш и го прави 5 години, 10 години. Това е. Именно. Обаче, ако си в ролята, например, на мен или Стан, ние не сме толкова фитнес модели, ние сме по-скоро образоваме, помагаме. Дори на хора, които някой път са по-напреднали от нас. Да. Нашата роля е друга и ние трябва да четем. Нали, не можем да сме толкова фокусирани в тренировките понякога, колкото ни се иска или имаме клиенти или други отговорности. Та наистина зависи от ролята и това, което казвате, мисля, че може би най-важното, то води към един от последните въпроси, Стан, което че за всеки има аудитория и че не трябва да се възприема всеки друг като или конкуренцията, която мен ще ме убие, а по-скоро да гледаш как ти можеш да си по-добър. Ако се появи конкуренция, това те мотивира да се, нали, да сравняваш по този начин, по който ти каза. Значи ние през последния въпрос минахме вече.
Ами аз да, мисля, че... Предпоследния. Това за какво би препоръчал, нали, на хората, които първа стартират. Нали, ние вече го говорихме. Това. Да, по-скоро имах преди последния в... Последния за България, всъщност. Да. Какво би... Ако можеш да промениш нещо в България, какво би било то? В смисъл, зависи изцяло от тебе. Хората да разберат, че всичко първо зависи от тях, не от някой друг. Аха. Да. Супер. Точно това е нещо, което аз бих променил. Защото тук, имам чувство, че хората се чакат някой да ги оправи. Ма ти ако сам не се оправиш... Да, да, защото ти си от България, аз съм от България и това, което уча... И аз, точно това е нещо, което бих казал всъщност, ако трябва да е едно нещо. Хората да мислят как те носят отговорност за твоя живот. Това е смисъл. За своя живот те си виновни. Да не... поемеш авторство да. На цел си ownership, живот. Ownership, да. Да. Това е нещо, което... И аз бих променил, ако мога да... Ние много говорим всички тези неща постоянно в този канал, точно за поемане отговорност, да. Това, че всеки трябва да упорит и да работи здраво, защото реално нищо хубаво не идва просто е така. Да, ти откъде е странно, човек? Ти си от Люлин, нали? Да, но аз разбирам повечето хора, много е трудно да намериш мотивация, като работиш една обикновена работа за заплата. Как си го намерил ти? Ти си бил на така заплата? Така, да, някои хора може би нямат, не си мислят, че могат да станат нещо повече от това. А ти си го мислил? Аз съм си го мислил, да. По някакъв начин съм си знаел, че мога да... Интересно, между другото, това съм си го говорил и с него, как от малък, не знам ли при тебе от малък? От малък, да. От малък стоя, лягам си човек и си мисля, а аз съм необикновен. В смисъл... Да, между другото, аз съм си го мислил. Ама това може би егото ти говори. Може би. Може би, то е едно такова усещане, защото и двамата там сме си оговорили, установихме, че е много странно, че от малки двамата сме имали такова усещане. Явно и ти, че аз се чувствах все едно не съм добър фит с останалите, защото нямам така съвместимо, защото все едно не по обиден начин, но някакси винаги съм вярвал, че потенциала ми е да съм по-добър. Нещо повече. Много е странно като усещане. Аз по-скоро като виждаш как другите деца и хора реагират на дадени неща и какви са им стремежите им, тогава осъзнавах, че ти може би твоя стремеж е по-голям, че имаш по-голяма амбиция. Да. Аз по този начин съм го видял. Да речем, ако викнеш едно дете да играме баскетбол, него мързи днеска, тебе не те мързи, няма как да те мързи. Да. Виждаш, въпрос на приоритет е. Аз също го видях и с Кьокшин, тъй като аз съм започнал от по-рано да тренирам на друг спорт. При Кьокшина ние започнахме в училище, бяхме около 30-40 човека. Останах аз, само аз, нямаше други от моето училище. Всички почнах, като беше безплатно тогава. Всички, о, Юруш, ще се запишем. И накрая останах само аз. И точно винаги съм си мислил, че аз трябва да направя повече от другите хора, защото аз не съм като другите хора. И винаги като съм правил нещо различно, хората се опитаха да ме спрат. Нали, много си различен, нещо лошо е сега. В маниачен си. Да. Стига, нали, почини, аз нас на кафе. Моите тренировки бяха между другото 7:30 вечерта. 7:30 до към 9 всъщност бяха тренировките. И това беше почти всяка вечер. Най-хубавото време, в което хората издат, нали, по кафета, дискотеки, барове, не знам си какво, нали. Аз бях на тренировка. И така всъщност бях малко антисоциален заради това нещо. Аз бях същия, аз те разбирам напълно. Аз бях отначало с бойни изкуства, гледах, тренирал съм, да. Nice. Защото исках да съм като Брус Ли и Жан-Клод Ван Дам. След това започнах с баскетбол на 10 години и тогава наистина бях много вманячен и всичко извън баскетбола страдаше. Аз не излизах с момичета и такива неща, които нормалните деца правят. Но мисля, че това ти е помогнало всъщност. Това ми е помогнало, но много други неща са страдали, защото в един момент трябва да се сблъскаш тях. Да наваксаш. Нали? Трябва да наваксаш, да. При мен е... Случи ли с това пред теб? Случи се. Кога? Всичко се случило, да. Ами, представи си, че бях като дете, нали, бях много затворен заради баскетбола. Нямаше с кой да комуникирам, защото нямаше други такива деца. Така. За мен това беше всичко. Най-важното нещо в живота да постигна, да стана, да отида игра в NBA, колкото и невъзможно да звучи. Тогава като дете, така наистина съм вярвал в това нещо. А и може би... Това е супер. Да, но представи си, аз съм едно дете от България. Това е невъзможно сега, като го погледна. Първо, не съм достатъчно висок за бас. Докато някой не го направи, човек. Да, това ще я кажа. Да, но трябва в един момент се сблъсках с реалността. Значи, вярвах силно в това нещо. Сам ли се сблъскал или някой...
те е сблъскал с реалността или с контузиите? Аз се Чел съм списания за... В списанията знаеш какво казва всички успели хора. Какво? Трябва да бачка здраво и ще го постигнеш. Така. И знаеш какво се замислих, като не ми се получиха нещата? Какво? Ма на неуспелите никой не им иска мнението. Някой питал, някой не успял. Да, заради, за да успее един човек и да е на върха, знаеш колко хора, където са били, може би на същото ниво преди него, не са стигнали там, където е той. Това не означава, че те не са дали и те всичко. Може би ги е спряло времето, всъщност. Тоест не са продължили. Може би е било една толкова да стане и просто не са продължили. А може би късмете, може би са се контузили. Може и това, както се случило при теб. Никой не е отишъл и да ги пита. Добре, пич, искам твоето мнение, защото си не успял точно преди да успееш и се контузи и не успя. Да. И затова в списанията винаги четях мненията на успешните хора, които са постигнали нещо. Те казваха, бачкаш здраво и се получава. И аз казах, ясно. Аз бачкам най-здраво от всички. От сутрин до вечер съм по кошовете. Няма проблем, ще успея, ще стана... Ще съм по-добър от всички. Ще отида да игра в NBA. Не го поставя под въпрос, че няма да отида, защото бачках най-здраво от всички, които виждах. Да, но какво стана? Ами сблъсках се с реалността, когато станах на 18-19, видях, че не е всъщност само това. Има и много други фактори. Талант. Ръст, талант. Да, т.е. Не си постигнал това, което искаш заради таланта, т.е. не си бил чак толкова добър. Бачкал си здрав, не си бил чак толкова добър. Да. И ясно. Обаче този твой майндсет, виж как се е прехвърлил в фитнеса и си бил реално NBA на фитнеса човек. Ма топ NBA на фитнеса. Да, но когато това не се случи, си спомням, че един приятел ме заведе на дискотека. Аз не бях ходил на дискотека тогава. На колко години това? 19 или не знам колко бях. Ага. Там точно малко преди да влезна в казарма, 18 може би. Да. Да, и тогава вече бях видял, че няма да стана баскетболист и заведем в дискотека, черпиме две уиските и аз тогава открих неща, които не съм виждал преди това. Видя жените, видя алкохола. Да, и си казах, само това искам да правя тук нататък. Да, и така една година, две години напивания, така хлапачки истории. Взел си го тогава? Да, взех си го това и след това открих бодибилдинга. С един приятел започнахме. Брат му тренираше, учеше в НСА. И ние ходехме на фитнес, но не разбирахме нищо. И брат му, той ми казва, брат ми яде урис, и аз вара урис. А брат ми яде извара. Я му извара, да. Защото тогава копи-пейст. Да, нямаше тази информация. YouTube, човек, нямаше YouTube. Беше 2003-та, може би. И започнахме да тренираме и усетих, че много бързо тялото ми се разви. Въпреки, че нямах знанията. Усетил се, че имаш гена за това. Да. И тогава вече спрях, след казармата спрях с баскетбол. Опитах пак след казармата. Обаче видях, че не е също. Не съм същия. Първо аз сам си усещах, че не съм това, което съм. Тогава беше други години са били, защото наистина това да отидеш в казармата дълго време човек и ти трябва да оставиш всичко. Да. Специално с баскетбол, сега, ако може да допълня нещо. То е, ако виж успешните хора, те казват, да, бачка и здраво ще успееш, обаче всеки от тях има много добър ментор, треньор, някой, който да го е напътствал. И ти, реално ти можеш да развиеш таланта, може си, обаче трябва да имаш достъп до правилните треньори. И сега топ треньора по баскетбол, прямо в България, не е като топ треньорите в Щатите, които да ти кажат точно къде ти липсва играта, за да развиеш талант. Защото специално в спортовете, в такъв тип дисциплини, гена е важен. Да. Обаче винаги има и хора, които просто са здрава работа и наистина фокусирана работа. Не просто да ходиш и стреляш на рандом, да, а наистина да работиш, да има умисъл в това, те развиват талант. Така е. Така че има и това. Имам наблюдения как тренират спортистите сега и как са тренили преди 20 години. Разликата е огромна. Погледни физиката на футболисти и баскетболисти. Каква е разликата? Защото масово се
вече добавят спортно-кондиционни треньори, по-квалифицирани, по-добри нутриционисти. Да, да, абсолютно. Да, има повече достъпност, тъй като едно време, нали, събираш там двама човека пред блока. Сега има фитнес на всякъде, всъщност, примерно. Всеки квартал на фитнес. Едно време никой не знаеше какво да яде. Първо това, да, аз си замислих, да, че когато съм бил баскетболист, само ако знаех какво да ям, щях да съм много... Много по-добре, да, да, да. Аз губих категории за фит, за кьокушина беше само кисело мляко, ябълки, аз стивам там, те ме убиват до бой и прибирам се, да, мисля, това беше. Да, и то сега струва много, нали, а как никой не го казва, това е толкова лесно, толкова достъпна информация, обаче наистина като тази информация не съществува в масовото знание, е много трудно да стигнеш до нея. Като я имаш след това постфакто, е много лесно. Както сега, примерно за нас, стан най-вероятно било по-лесно, отколкото за тебе и за тези, които идват след нас, е още по-лесно, отколкото за нас. Той е пробил пътя зависи само от инф... Абсолютно. Ти си пробил пътя за много хора, между другото, защото си първият, който е оттъпкал и... Обрал си хейта за нас. Обрал си, да, да. И за другите инфлуенсери също, както прем Стан като направи този канал, нямаше много фитнес влогъри. И виждам как, никой. Да, като някой се появи тогава и го счупват от хейт. Така ли беше? На първото клипче, да. А сега като някой публикува някаква информация, хората са много позитивни и го окуражават. Защото вече е нормално. Тогава Лазар беше с фитнес, нямаше канал тогава. Смисъл, да, аз почнах първият човек, който почна реално да прави да фитнес видеа, да говори, да образува. Да, няма е да, нямаше, имаше едно предаване тогава, Body Constructor тогава. Да, да, ти, да, да, ти беше, да, тогава гост, но преди това нямаше прямо такъв, който да е влогър, да записва някакви видеа, да как, какво ям. Смисъл, нямаше от това в България все, да, още. Да, наистина, да, го нямаше. 2014-та... И в началото е трудно, защото е нещо ново, хората нямат доверие, гледат, нали, малко по-дръпното, отговорът е негативен и после, съответно, ти си пробил за едни хора, да кажем, стане пробил за други хора. Да. И сега, като някой направи канал, всички са такива, супер, браво, младци, развий се още, работи върху това, направи това, т.е. има вече позитивен фидбек, защото все пак хората обичат и underdogs. Да. Харесват ги. Да, сега свикват. Реално ти си, да речем, пробил пътя за мен. Аз виждам тебе и съм такъв мале, почвам го това нещо. И аз пробивам пътя пък за другите, които са вече пък ютубъри, да речем. Така че има един такъв транзишън, обаче няма как да стане така. Има как да стане, просто някой трябва да бере хейта. Мерси. Мерси, мерси. Да. И така, сега са наистина различни. Реално всъщност май направим доста времето, да, така че трябва да пуснем, да спреме записите, че камерите вече не издържат. И така, беше много приятно между другото на мен разговор. Надявам се на тебе, да. Беше супер, супер готин разговор. Аз наистина... Аз бих те поканил пак със сигурност, ако сега да дойдеш, разбира се. Това ще я да кажа, да, мисля, че има материал поне за още един разговор. Да, сигурно. Стига да имаш време, нали, ти си зле. Естествено. Няма как, но бих се радвал наистина в бъдеще да поддържа някаква връзка, но много ме скефи като човек. И си, както бих казал едно клише, ти си същия както на клиповете всъщност. Това казват на мен. Кои клипове? Всички клипове, че ти същия на живо, какъвто си и по клиповете. Просто смисъл, си автентичен. Автентичен, да, защото много хора ми го казват това на мен, нали, мале, стан, ти си като на клиповете ми. Да, пичове. Виж, аз със сигурност не съм това, който съм бил преди 10 години, това мога да ти кажа. Е, да, и аз така. Да, но развил се. Ти се развил, но може ти проследим развитието, а не тип правиш се на едно, пък реално си съвсем различно, това има прави стана. Защото има хора, които знаеш или предполагам си срещал, които държат някаква фасада за социалните мрежи, обаче в действителност въобще не са такива. Първо пишат колко има як живота, колко са щастливи, всичко има готин, да, реално е ясно, да, са депресирани, да, и нищо, да, не има наред, да, и въобще не е така, да, както, да, е. Да, ти си го каза тогава и в Инстаграм, беше написал, аз по една снимка беше написал, че си имал такива мисли за самоубийство. Да, но беше... Докато го имах това нещо, не можех да го напиша. Не ти е било оттам, защо го казваш, да, защо го казваш да може хората да допринесат още повече за, да, за това нещо. Реално, ти тогава си слаб, а ще има хора, които бих се възползвали. Именно чувствам се слаб, това ти казвам. Нямаше да мога да понеса. Точно, да. Ако беше споделил и някой беше налял още, нали, масло в огъня... Аз тогава бях спрял да си гледам Инстаграма. И по-добре, аз го гледах. Защото виждах, че хората ми пишат, що, да, не тренираш, почни тренираш, мързи. Да, не знам какво ми е положението, но...
Точно аз го виждах това нещо и хората се опитваха да... Реално като видят, че си слаб, те започват да ритат допълнително. Да. Аз това мисля, че и са толкова популярни тези клипове Not Your Not на Грег Досет и така нататък, защото да. Просто хората чакат да, да има да. Някакво ето край, свалихме го, експозахме го, да го засритаме сега. Аз не мисля, че пък някой му пука вече кой е Нати и кой не е. Да, да, но бе, има, има хора, които им пукат. Още са гребните... им пука. Да, има такива. Много им пука, даже да. Много го гледат. И мен единственото, което ми е тъжно, че тези вида много често заключението е да, някой не е натурален, ето пак те ги лъжат. Те се гледат тогава повече. И мисля, че много често хората, които гледат тези клипа, остават с впечатлението, че това е алтернативата. И че няма друга опция и си казвате, от тежки са на зоб, то каквото и да прави няма смисъл. И минават по този път, който не е най-добрия лично според мен и според моите разбирания. А по-скоро за мен би било добре да се гледа на тези вида като трябва да се влага много труд и ако имаш добрия ген и ако си усърден, може да си много добре. Може хората и за тебе да се съмняват даже, което е комплимент. А, даже не мисля, че трябва да ги гледат хората. В смисъл, аз не се интересувам от живота на друг мъж. Да, знам, семейта, Нати ли е, не е ли Нати. В смисъл, важно ми е, че този човек дава усилия, тренира и това нещо. И фитнес учи на много неща. Аз имам предвид от хората, които така не че ги гледат. А, да. Просто да имат правилния майндсет. Иначе, да. Окей, okay, добре. Ами това е. Това е момчета и момичета. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре. Абонирайте се за канала и може да дадете идеи за следващите гости. Аз много се радвам, че точно Лазар ни беше първия гост. Yes. И ако случайно живеете под камък и не следвате Лазар по някаква причина, той е много ти YouTube канал. Ще сложим долу, да. Да, социалните мрежи. Отскоро почна да качва клипове там, за което се радвам, честно казано. Скочи с Бънджи. Вече разбрахме, че е скочил. Снима ли си от вас първото, между другото? Да, снима го. На български направих, защото... Ще го качиш ли? Да. Е, супер. Ще го качиш. Значи посетете YouTube канала на Лазар долу в описанието, да, за да видите клипчето. Да, иначе аз съм се хвърлял, да не кажете нещо. От колко се хвърли? Макса? Аз от 4300. Толкова май беше Макс, 4300 с клипче, не съм го качвал никъде. Що? Не знам. Аз ще го кача. Защото си е лично за теб, смисъл. Не лично, си го кача и аз сигурно някъде, да знам, може би. Екстра. Добре, това е. Мерси много. Чао. Чао.